Книгата Орантия. Документ 44. Небесните творци. 497,1440 сред обитателите на доброволческите колонии в различните регионални и вселенските столични светове има уникална смесена категория личности, наричани небесни творци. Тези същества са изкусни художници и творци от емурантийните и понисшите духовни сфери. Те представляват духовните и полудуховни същества, които се занимават със създаването на емурантийна украса и духовни украшения. Такива творци се разпределят по цялата голяма вселена в столичните светове на свръхвселените, локалните вселени, съзвездията и системите, също както и във всички сфери, утвърдили се в светлината и живота. Но като основна арена за тяхната дейност служат съзвездията и на първо място 770-те свята, обкръжаващи всяка столична сфера. 497,2440, макар че техният труд вероятно е практически недостъпен за материалния разум, необходимо е да разбирате, че на емурантийните и духовни светове са присъщи висшето изкуство и небесната култура. 497,3440, небесните творци не се създават като такива. Тази категория е образувана от преминали през подбор същества и тя се състои от учители, странстващите на централната вселена, а също така техните ученици, доброволно изявили желание и набрани от числото на възходящите смъртни и многобройни други небесни групи. Някога изначалният просветителски корпус на тези творци е бил учреден от безкрайния дух съвместно с семейството на главните духове и се е състоял от 7000 хавонски възпитатели, по 1000 за всеки от 7-те типа творци. От това начално ядро в продължение на векове се е образувал блестящ отряд талантливи труженици в духовната и емурантийната области. 497,4440 всяка емурантийна личност или духовно същество може да бъде прието в корпуса на небесните творци, това означава, че се приема всяко същество под нивото на вроденото и божествено синовство. При пристигане в емурантийните светове възходящите божии синове на еволюционните сфери могат да изявят желание да встъпят в корпуса на творците и при достатъчна надареност да изберат този път за повече или по-малко продължителен период от време. Но никой не може да стане член на корпуса на творците за по-малко от хилядолетие, 1000 години от времето на свръхвселената. 497,5440 всички небесни творци са регистрирани в централния свят на свръхвселената, но техните ръководители са емурантийни управляващи в столиците на локалните вселени. Централният корпус емурантийни управляващи, функциониращ в столичния свят на всяка локална вселена, ги разпределя по 7 основни области на дейност. 497,6440,61 небесни музиканти. 497,7440,72 свещени пресъздаващи. 497,8440,83 божествени строители. 497,9440,94 регистратори на мисли. 498,1440,105 енергийни оператори. 498,2440,11 6 художници и декоратори. 498,3440,127 хармонизатори. 498,4440,13 първите учители на тези 7 групи произхождат от съвършените светове на Хавона и Хавона съдържа еталонит, а също така и изследванията на еталонит, всички стадии и форми на духовно майсторство. Макар че пренасенето на изкуства от Хавона в световете на пространството е гигантска задача, от епоха в епоха небесните творци са постигали успех както в техниката, така и в изпълнението. Както и във всички други аспекти на възходящия път, тези, които се здобият с най-големи успехи в някаква област, трябва постоянно да споделят тези превъзхождащи знания и умения със своите по-малко надарени другари. 498,5440,14 вашето първо бегло запознанство с тези привнесени изкуства на Хавона ще стане в обителските светове и тяхната красота, а също и вашето осъзнаване на тази красота ще нарастват и ще се усилват до тогава, докато не се окажете в духовните зали на Селвинтон и не видите вдъхновяващите шедьоври на небесните творци на духовните сфери. 498,6440,15 цялата тази дейност в емурантийните и духовни светове е реална. За духовните същества светът на духа е реалност. За нас по-нереален е материалният свят. Висшите форми духове свободно преминават през обикновената материя. Висшите духове не реагират на нищо материално, освен на някои основни видове енергия.
За материалните същества духовният свят е повече или по-малко нереален, за духовните същества материалният свят е почти напълно нереален, явявайки се само сянка на субстанцията на духовните реалности. 498,744016 С помощта само на духовното зрение аз съм неспособен да видя зданието, в което се превежда и записва настоящото повествование. Оказалият се редом с мен божествен съветник от Увърса още по-лошо вижда тези чисто материални творения. Ние разбираме как тези структури ви изглеждат на вас, единствено гледайки духовния дубликът, представен на нашия разум от един от съпровождащите ни преобразуватели на енергията. За мен, духовното същество, това материално здание, строго казано, не е съвсем реално, но то, разбира се, е твърде реално и полезно за материалните смъртни. 498,844017 Съществуват някои типове същества, способни да виждат реалността на създанията. Както от духовните, така и от материалните светове. Към този клас принадлежат така наричаните четвърти създания от числото на хавонските сервитали и четвъртите създания от категорията на миротворците. Ангелите на времето и пространството са дарени със способност да виждат както духовни, така и материални същества, такава способност притежават и възходящите смъртни след освобождаване от живота в плът. След постигането на повисши духовни нива възходящите същества придобиват способност да възприемат материалните, емурантийните и духовните реалности. 498,944018 Заедно с мен тук също така се намира и могъщият посланик от Увърса слело се с настройчика си възходящо създание, в миналото бивше смъртно същество. Той ви възприема такива, каквито сте, и едновременно с това вижда единичния посланик, свръхнав има и други присъстващи небесни същества. В продължение на целия си възходящ път вие никога няма да се лишите от способността да възприемате вашите партньори по минало съществуване. В течение на целия възход към центъра по стъпалата на живота вие винаги ще бъдете способни да познавате своите другари по предишно битие и по-ниски нива на вашия опит и да общувате с тях. Всяко ново превръщане или възкресение ще разширява полето на вашето зрение за още една група духовни същества, ни най-малко не лишавайки ви от способността да познавате своите другари и приятели поминали. Състояния 498,1044019 В опита на възходящите смъртни всичко това става възможно благодарение на действието на вътрешните настройчици на съзнанието. Съхранявайки дубликатите от целия опит на вашия живот, те ви позволяват да бъдете уверени в това, че никога няма да загубите нито едно истинско качество, което някога сте притежавали, и тези настройчици преминават в живота заедно с вас и като част от вас, в действителност явявайки се вас. 499,144020 Но аз почти не се надявам на това, че ще мога да предам на материалния разум. Същността на труда на небесните творци. Аз съм принуден постоянно да извръщавам мисълта и да изкривявам езика, опитвайки се да разкрия на смъртния разум реалността на тези емурантийни процеси и околодуховни явления. Вашето съзнание е неспособно да постигне, а вашият език е недостатъчен да предаде значенията, ценностите и свойствата на тази полудуховна дейност. Продължавайки своя опит да просветя човешкия разум в областта на тези реалности, аз прекрасно разбирам пълната невъзможност да се здобия с голям успех в подобно начинание. 499,244021 Аз мога само да се опитам да нахвърлям приблизителни паралели между смъртната материална дейност и разнообразните функции на небесните творци. Ако орантийските раси бяха поразвити в изкуството и в другите постижения на културата, то аз бих могъл да отида доста по-далеч, опитвайки се да пренеса човешкия разум от материалния свят в света Емурантия. Практически всичко, на което мога да се надявам, е да подчертая факта на реалността на дадените процеси в емурантийните и духовни светове. Едно, небесните музиканти. 499,344011 Вие, със своя ограничен диапазон на смъртния слух, едва ли сте способни да си представите мелодиите на Емурантия. Даже в материалния диапазон съществуват прекрасни звуци, невъзприемаеми от човешкия слух, без да споменаваме дори за невъобразимото богатство от емурантийна и духовна хармония. Духовните мелодии представляват нематериални звукови вълни, а духовни пулсации, възприемани от духа на небесната личност. Широтата на диапазона, душевността на изразяването и величието на изпълнението, свързани с мелодията на сферите, остават изцяло извън пределите на човешкото възприятие. Аз съм виждал как милиони възхитени същества са пребивавали в състояние на възвишен екстаз, докато мелодията на релията се е изливала върху духовната енергия на небесните кръгове. Тези възхитителни мелодии могат да се транслират в най-далечните ъгълчета на Вселената. 499,4442 Небесните музиканти създават небесно благозвучие, използвайки следните духовни сили.
499,544131. Духовен звук, прекъсвания на духовния поток. 499,644142. Духовна светлина, контролът и усилването на светлината на емурунтините и духовните сфери. 499,744153. Енергийни въздействия, мелодия, създавана благодарение на умелото управление на емурунтините и духовните енергии. 499,844164. Цветови симфонии, мелодия на цветовите тонове на емурунтия, отнася се към едно от висшите постижения на небесните музиканти. 499,944175. Хармония на взаимосвързаните духове, самото разположение и взаимовръзка на различните категории емурунтийни и духовни същества поражда възхитителни мелодии. 499,1044186. Мелодия на мислите, духовното мислене може да бъде толкова съвършено, че да проникне в мелодиите на Хавуна. 499,1144197. Музиката на пространството при правилна настройка на кръговете на Вселенската трансляционна служба с тяхна помощ може да се приемат мелодии от другите сфери. 500,1,44,1,1,0 съществуват повече от 100 000 различни начина за действие с звука, цвета и енергията методи, аналогични на използването на музикални инструменти от човека. Вашите танцови ансамбли несъмнено отразяват грубите и гротескни опити на материалните създания да се приближат към небесната хармония на подреждането на съществата и разполагането на личностите. Останалите пет форми на емурунтийна мелодия не се възприемат от сензорния механизъм на материалните тела. 500,2,44,1,1,1 хармонията, музиката на седемте нива на мелодически връзки е единственият универсален код за духовно общуване. Музиката в този вид, в който тя се разбира от смъртните на Урантия, достига своето най-висше изражение в школите на Ярусем, столицата на системата, където полуматериалните същества биват обучавани на хармонията на звука. Смъртните не реагират на други форми на емурунтийна мелодия и небесна хармония. 500,3,44,1,1,2 на Урантия музиката се възприема както физически, така и духовно и вашите музиканти. Са направили много, за да повдигнат нивото на музикалния вкус от варварската монотонност на далечните предци до висотите на възприемане на звука. Мнозинството от смъртните на Урантия реагират на музиката основно със своите материални мускули, едва откликвайки с разума и духа си, но в продължение на повече от 35 000 години музикалното възприятие непрекъснато се е подобрявало. 500,4,44,1,1,3 мелодичното синкопиране представлява преход от музикалната монотонност на примитивният човек към изразителната хармония и изпълнените със смисъл мелодии на вашите късни музиканти. Ранните ритмически типове стимулират реакцията и музикалното чувство, без да изискват използване на по-високи интелектуални способности за възприемане на хармонията, и по такъв начин са по-често привлекателни за незрелите или духовно лениви индивиди. 500,5,44,1,1,4 най-хубавата музика на Урантия е не повече от слабо ехо на величествените звуци, които създават небесните колеги на вашите музиканти, съхранили само късчета от това емурунтийно благозвучие под формата на създадени субертонове мелодии. Духовно емурунтийната музика нерядко използва всичките седем начина за изразяване и възпроизвеждане, така че човешкият разум е изключително ограничен във всеки опит да сведе тези мелодии на висшите сфери само до музикални тонове. Подобен опит би бил сравним с стремежа да възпроизведеш звученето на огромен оркестър със средствата на само един музикален инструмент. 500,6,44,1,1,5 Макар урантийците да са успели да съчинят ред красиви мелодии, в музикално отношение вие значително сте изостанали от много съседни планети в Сатания. Ако само Адам и Ева бяха живи, щяхте да имате истинска музика, но дарът на хармонията, така ярко изразен в тях, е бил дотолкова отслабен от звуците на немузикални тенденции, че в живота на само един смъртен от хиляди съществува до някъде възвишено възприятие на музикалния звук. Но не се отчаивайте, някога на Урантия може да се появи истински музикант и цели народи ще бъдат очаровани от величественото звучене на неговата мелодия. Само един такъв човек ще може завинаги да измени насоката на развитие на цяла нация и даже на целия цивилизован свят. Буквална истина е, мелодията има силата да измени света. За вечни времена музиката ще остане универсален език на хора, ангели и духове. Хармонията е езикът на Хавуна. Две свещените пресъздаващи. 500,7,44,2,1 Смъртният човек може да се надява само на оскъдна и изкривена представа за функциите на свещените пресъздаващи, които аз трябва да се опитам да изобразя с помощта на примитивните и ограничени знаци на вашия материален език.
В духовно-амурантийния свят има множество неща с висша ценност, неща, достойни за възпроизвеждане, но неизвестни на Урантия, опит, отнасящ се към тази категория дейност, която едва ли е минавала и през ум на човека, реалности, които са подготвени от Бога за онези, които се съхранят след живота си в плът. 501.1442 съществуват 7 групи свещени пресъздаващи и аз ще се опитам да поясня техния труд с помощта на следната класификация. 501.24431 певци, хармонизатори, възпроизвеждащи специфичните хармонии на миналото и интерпретиращи мелодиите на настоящото. Но всичко това се извършва на емурантийно ниво. 501.34442 творци на цвета, майстори на светлината и сянката, които вие бихте назовали рисувачи и живописци, майстори, които съхраняват отминаващи картини и преходни епизоди за бъдещо използване в Емурантия. 501.44453 светлинни илюстратори, създатели на изображения, запечатващи реални полудуховни явления, най-приблизителен аналог на които би бил кинематографът. 501.54464 създатели на исторически зрелища, инсценират най-важните събития в историята на Вселената. 501.64427 предсказващи историята, тези, които проектират смисъла на историята в бъдеще. 501.74426 разказвачи на жизнеописания, тези, които увековечават смисъла и значението на жизнения опит. Проецирането на днешния личен опит на достигаеми в бъдеще ценности. 501.84497 административни постановчици, тези, които изобразяват важността на философията на управлението и методиката на ръководство, небесни драматурзи на върховната власт. 501.94410 често пъти свещените пресъздаващи успешно сътрудничат с управляващите реверсията, съчетавайки повторението на паметни събития с някои форми интелектуален отдив и развлечения. Излизайки пред емурантийните конклави и духовни събори, тези възпроизвеждащи се обединяват за създаване на мащабни драматически постановки, отразяващи целта на съответните събрания. Неотдавна аз бях свидетел на подобно грандиозно представление, състоящо се от последователност от 1000 сцени с участието на над 1 милион актьори. 501.104421 в своята образователна дейност на емурантийно ниво висшите учители на разума и преходните попечители широко и ефективно използват тези различни групи възпроизвеждащи. Но не всичките им усилия са посветени на преходни илюстрации, значителен дял от техния труд носи постоянен характер и ще остане вечно наследство за цялото бъдеще време. Тези творци се отличават с такава разностранност, че в своята съвкупност могат да инсценират цяла епоха, а в сътрудничество с серафическите попечители действително са способни да изобразяват вечните ценности на духовния свят за смъртните зрители на времето. 3. Божествените строители. 501.11443 съществуват градове, строител и творец на които е Бог. При нас има духовни аналози на всичко, което ви е познато на вас, смъртните, а също така и много други неща. При нас има домове, духовен комфорт и емурантийни предмети от първа необходимост. За всеки вид материално удовлетворение, което са способни да изпитват хората, ние имаме хиляди духовни реалности, обогатяващи и усъвършенстващи нашия живот. Божествените строители функционират в 7 групи. 502.1.44.3.2.1 плановици и строители на жилища същества, създаващи и реконструиращи жилища, предназначени за индивиди и работни групи. Тези емурантийни и духовни помещения са реални. Те биха били невидими за вашето ограничено зрение, но за нас те са изцяло реални и красиви. В определена степен всички духовни същества могат да споделят със строителите някои детайли от планировката и създаването на своите емурантийни или духовни жилища. Тези домове се оборудват и се украсяват в съответствие с потребностите на емурантийните или духовните същества, на които предстои да се заселят в тях. Във всички тези изключително разнообразни съоръжения са предвидени широки възможности за индивидуално изразяване. 502.244.3.3.2 създатели на работнически здания същества, занимаващи се с проектирането и сглобяването на помещенията за квалифициран и всекидневен труд в духовните и емурантийни сфери. Тези строители са сравними с създателите на работилници и други промишлени предприятия на Урантия. В преходните светове е неизбежна системата за взаимопомощ и специализирано разделение на труда. Не всички от нас правят всичко, емурантийните същества и формиращите се духове изпълняват различни функции и създателите на работни помещения не само строят най-добрите работилници, но и спомагат за професионалното усъвършенстване на тези, които се трудят в такива помещения.
502,3,44,3,43. Създатели на здания за прекарване на времето за почивка. В периодите за отдих колосалните съоръжения се използват за това, което смъртните биха наричали отдив и, в известен смисъл, развлечение. Създадени са необходимите условия за управляващите реверсията, хумористите на емурантийните светове, тези преходни. Светове, където се осъществява подготовката на възходящите смъртни, които са наскоро доставени от еволюционните планети. Даже висшите духове се предават на определен род хумористични спомени в периодите на духовно презареждане. 502,4,44,3,54. Създатели на храмове, опитните архитекти на духовни и емурантийни храмове. Във всички светове за възход на смъртните има храмове за изповядване на вярата, представляващи най-изисканите творения на емурантийните владения и духовните сфери. 502,5,44,3,65. Строители на образователни здания, тези същества, които строят центрове за емурантийна подготовка и задълбочено духовно образование. Винаги съществува възможност за придобиване на нови знания, за получаване на допълнителна информация по отношение на настоящ или бъдещ труд или в областта на бъдещата култура информация, която е призвана да превърне възходящите същества в поразумни и полезни жители на емурантийните и духовни сфери. 502,6,44,3,76. Емурантийни плановици, тези същества, които строят съоръжения за равноправно обединение на всички личности от всички сфери, присъстващи в който и да е момент, на която и да е определена сфера. Те сътрудничат с управляващите емурантийната енергия за подобряване на координацията на прогресивния емурантиен живот. 502,7,44,3,87. Строители на обществени здания, творците, планиращи и издигащи съоръжения за събирания с некултов характер. Величествени и великолепни са тези места за общи събрания. 502,8,44,3,9. Макар че нито тези строежи, нито техните украшения биха били в пълния смисъл на думата реални за сетивното възприятие на материалните смъртни, те са напълно реални за нас. Вие не бихте могли да видите тези храмове, ако се окажехте тук в плът. При все това всички тези свръхматериални творения действително се намират тук, ние ясно ги виждаме и също толкова. Пълноценно им се наслаждаваме. 4. Регистраторите на мисли. 503,1,44,4,1. Тези творци са посветени на съхраняването и възпроизвеждането на възвишените мисли. На реалиите те действат в 7 групи. 503,2,44,4,2,1. Съхранители на мисли. Това са тези творци, които са посветени на съхраняването на висшите мисли на сферите. В емурантийните светове наистина ценят съкровищата на мислите. Преди първото си посещение на Урантия аз видях записи и слушах предаване на идеи на някои велики умове от тази планета. Регистраторите на мисли съхраняват подобни благородни идеи на езика на Увеса. 503,3,44,4,3. Всяка свръхселена има свой език, на който говорят населяващите е личности и който е господстващ във всичките сектори. В нашата свръхселена такъв език е увърският. Освен това, всяка локална вселена също има свой език. Представителите на всички повисши категории на Небадон са двуезични, владеейки както небадонски, така и увърски езици. Когато се срещнат два индивида от различни локални вселени, те ползват увърския език, но ако единият от тях е родом от друга свръхвселена, са принудени да потърсят помощта на преводач. В централната вселена език почти не е нужен, тук съществува съвършено и практически пълно взаиморазбиране, само боговете не са напълно разбирани тук. Нас ни учат, че за времето на случайна среща в рая можеш да достигнеш по-голямо взаиморазбиране, отколкото може да бъде предадено чрез средствата на смъртния език за 1000 години. Вече в Селвингтон, ние знаем така, както знаят нас. 503,4,44,4,4. Съществуващото в емурантийните и духовни сфери умение да превеждаш мисълта на език е недостъпно за разбирането на смъртните. Нашите опитни регистратори са способни до толкова да ускорят процеса на превръщане на мислите в постоянен запис, че за 1 минута урантийско време могат да зарегистрират еквивалента на повече от 500 000 думи или понятийни символи. Тези вселенски езици са значително по-богати от езиците на еволюиращите светове. Понятийните символи на Увърса обединяват повече от 1 000 000 знака, макар самата азбука да се състои само от 70 символа. Езикът на Небадон не е толкова съвършен, неговата азбука се състои от 48 символа. 503,5,44,4,5,2. Регистратори на понятия. Тази втора група регистратори съхранява понятийни образи, модели на идеи. Тази форма на създаване на постоянни записи е неизвестна в материалните светове и с помощта на този метод аз бих могъл да получа повече знания за час от вашето време, отколкото вие за 100 години, използвайки обичайния писмен език.
503,644463. Идеографически регистратори. В наше разпореждане има аналози както на вашия писмен, така и на вашия устен език, но за съхраняването на мислите обикновено използваме илюстрации на понятията и идеографическия метод. Идеографическите регистратори са способни да постигат хилядократно по-висока резултатност в сравнение с регистраторите на понятия. 503,744474. Покровители на риториката. Тази група регистратори посвещава себе си на задачата за съхраняването на мислите за устно възпроизвеждане. Наистина, използвайки небадонския език, в половинчасова реч ние бихме могли да обхванем тематиката на целия живот на урантийския смъртен. Вашата единствена надежда да разберете тези процеси е да се спрете и да си спомните за своите разстроени и изкривени съновидения, за това, как във времето на тези нощни фантазии вие сте способни за няколко секунди да обхванете цели периоди от своя живот. 503,8444,8 Красноречието на духовния свят е едно от несравнимите наслаждения, които очакват вас, знаещите само грубите речи на запъващите се оратори на Урантия. В речите на Селвингтон и Едемия има стройност на звученето и благозвучност на изразяването, въодушевяващото действие на които е неописуемо. Тези животрептящи понятия са подобни на прекрасни камъни в короната на славата. Но аз не съм способен на това. Аз не мога да предам на човешкия разум широтата и дълбочината на тези реалности от друг свят. 504,144495. Ръководители на трансляционната служба. Службата за пространствени съобщения на рая, свръхвселените и локалните вселени се намира под общото наблюдение на тази група съхранители на идеи. Те служат като цензори, редактори и координатори на транслируемия материал, правейки свръхвселенска адаптация на всички пространствени съобщения на рая, а също адаптирайки и превеждайки съобщения на извечно древните на езиците на локалните вселени. 504,244410 пространствените съобщения на локалните вселени също трябва да се видоизменят за приемане в системите и на индивидуалните планети. Предаването на тези космически съобщения внимателно се контролира, при което винаги се прилага обратен запис за проверка правилността на приема на всяко съобщение във всеки свят от съответния кръг. Ръководителите на трансляционната служба притежават специални навици за използването на пространствени токове за всякакви цели на разумната връзка. 504,344416. Регистратури на ритъма. Урантийците навярно биха нарекли тези творци-поети, макар че техният труд е много различен от вашите поетически произведения и практически безкрайно ги превъзхожда. Ритъмът не е толкова уморителен и за емурантийните, и за духовните същества и за това нерядко подемът на ефективността и повишаването на удоволствието със следствие от изпълнението на най-различни функции в ритмична форма. Жалко, че вие не знаете какво удоволствие е да се чуят някои от поетичните съобщения за заседанията на Едемските асамблеи и сте неспособни да се насладите на богатството на цвета и тона, които се използват от гените на съзвездията, майсторите на тази изискана форма на самоизразяване и социална хармонизация. 504,444417. Емурантийни регистратори. Аз се смущавам от това, че не знае как може да се опише на материалния разум функцията на тази важна група регистратори на идеи, задачата на които е съхраняване на групови изображения на различни съчетания от емурантийни събития и духовни процеси. Тези регистратори може да се сравнят с фотографите, правещи групови снимки на преходните светове, макар че подобно сравнение е крайно примитивно. Те запазват за бъдещето най-важните сцени и връзки на сменящите се една с друга епохи, пазейки ги в залите за архиви на Емурантия. 5. Енергийните оператори. 504,5445. Тези интересни и ефективни творци са свързани с всички видове енергия физическа, умствена и духовна. 504,6445,21. Оператори на физическа енергия. Операторите на физическа енергия служат в течение на продължителни периоди от време заедно с управляващите енергията и със специалисти по обработката и управлението на много фази на физическата енергия. Те са запознати с 3 основни потока и 30 спомагателни вида енергия на свръхселените. Тези същества оказват неоценима помощ на управляващите емурантийната енергия на преходните светове. Те са целеустремени изследователи на космическите проекции на рая. 504,744532. Оператори на интелектуална енергия. Това са специалистите по взаимно общуване с емурантийните и други типове разумни същества. Тази форма за комуникация между смъртните практически не съществува на Урантия. Това са специалистите, които развиват способността на възходящите емурантийни смъртни да общуват един с друг и техният труд обхваща многобройни уникални начинания в областта на интелектуалната връзка, които излизат далеч извън пределите на моята способност да ги изложа на материалния разум.
Тези творци са увлечените изследователи на кръговете на разума на безкрайния дух. 505.1.44.5.43. Оператори на духовна енергия. Операторите на духовна енергия представляват интересна група. Подобно на физическата енергия, поведението на духовната енергия се подчинява на определени закони. С други думи, изучаването на духовната енергия позволява да се правят толкова достоверни изводи и да се борави с нея с такава точност, както и в случая с физическата енергия. В света на духа действат такива определени и строги закони, каквито съществуват в материалните сфери. В течение на последните няколко милиона години много усъвършенствани методи за усвояване на енергия са били предложени на тези изследователи на фундаменталните закони на Вечния Син закони, управляващи духовната енергия в нейното приложение към емурантийните и други категории небесни същества по цялата Вселена. 505.2.44.5.54. Съставни оператори. Тази дразновена група от добре подготовени същества посвещава себе си на функционалното обединяване на всичките три изначални фази божествена енергия, проявявана във вселените под формата на физическа, интелектуална и духовна енергия. Тези устремени личности се стремят да открият действителното вселенско присъствие на Бог Върховния, тъй като в личността на това божество трябва да се извърши емпирично обединение на цялата божественост на голямата вселена. И до известна степен в последно време тези творци са се здобили с известен успех. 505.3.44.5.65. Транспортни съветници. Този корпус технически съветници на транспортните серафими демонстрира най-голямо изкуство в сътрудничество с астрономите при определянето на маршрутите, а също и при оказване на ръководителите на транспортната служба на всевъзможна помощ в пространствените светове. Те контролират транспортното общуване на сферите и присъстват на всички обитаеми планети. Орантия се обслужва от корпус от 70 транспортни съветника. 505.4.44.5.76. Експерти по връзките. Аналогично, Орантия се обслужва от 12 специалиста по междупланетна и междувселенска връзка. Притежавайки дълъг опит, тези същества владеят законите за предаване на информация и за попълване на възникващите пропуски при прилагането към комуникациите на реалиите. Този корпус се занимава с всички форми пространствени послания, с изключение на тези, които се предават от гравитационните и единичните посланици. На Орантия на тях им се налага активно да използват кръга на архангелите. 505.5.44.5.87. Възпитатели по отдих. Божественият отдих е свързан с изпълване с духовна енергия. Семурантийна и духовна енергия е необходимо да се изпълваш точно така, както и с физическа енергия, но по силата на други причини. Опитвайки се да ви просветя, аз неволно съм принуден да използвам примитивни сравнения, и все пак ние, съществата от духовния свят, трябва периодически да прекъсваме своята редовна дейност, за да се уединяваме в определените за срещи места, да се потопяваме в божествен отдив и да възстановяваме изчерпващата се енергия. 505.6.44.5.9. Своите първи уроци в тази област вие ще получите след пристигане в обителските светове, когато ставайки емурантийно същество, чрез собствен опит ще се запознаете с методиката на духовните занятия. Вие знаете за съществуването на вътрешния кръг на Хавуна и за това, че след пресичането на останалите кръгове странстващите на пространството трябва да се потопят в продължителна и възстановяваща сила на покой в рая. Това е не само техническо. Изискване при прехода от временния път към служенето във вечността, това е също така и необходимост, форма на отдих, изисквана за възстановяване на енергийните загуби, свойствени на последните степени на възход, а също и за натрупване на запаси от духовна енергия за следващия стадий от безкрайния път. 506.1.44.5.10. Тези енергийни оператори изпълняват също така и стотици други функции, твърде многобройни, за да могат да бъдат изредени. Сред тях са консултации с серафимите, херовимите и сановимите относно най-ефективните начини за приемане на енергия и поддържане на най-полезния баланс от противоположно насочени сили между активните херовими и пасивните сановими. Съществуват и много други видове помощ, която тези експерти оказват на емурантийните и духовни създания в техния опит да разберат природата на божествения отдих, толкова необходим за ефективното използване на основните енергии на пространството. 6. Художниците и декораторите. 506.2.44.6.1. Ако само знаех как може да ви бъде описан изисканият труд на тези неповторими творци. Всеки мой опит да обясня същността на духовното украсяване би се асоциирал в материалното съзнание само с вашите жалки, макар и честни, опити за изпълнение на тези неща във вашия свят на разума и материята. 506.3.44.6.2. Макар този корпус да обхваща над 1000 различни вида дейности, той се подразделя на 7 основни групи.
506,44463,1. Майстори на цвета. Именно те заставят да се леят в пространството 10 000 цветови тона на духовно отражение, носещи изискани послания на хармонична красота. Освен с възприемането на цвета в човешкия опит няма нищо, с което може да бъде сравнена тази дейност. 506,54642. Художници на звука. Тези художници на това, което вие бихте нарекли звук, изобразяват различни по своите особености и емурантийно възприятие духовни вълни. В действителност тези импулси са висши отражения на открити и величествени духовни души на небесното воинство. 506,644653. Художници на емоции. Усъвършенствователите на чувства съхраняват емурантийни чувства и божествени емоции за изучаване и за назидание на децата на времето, а също за въодушевяване и украсяване на емурантийните прогресори и еволюиращите духове. 506,744664. Майстори на аромата. Сравняването на небесната духовна активност с физическото възприятие на химически миризми действително е неудачно, но смъртните на Урантия едва ли са способни да осъзнаят това служене под каквото и да е друго название. Тези творци създават свои разнообразни симфонии за благо и наслада на усъвършенстващите се деца на времето. На Земята няма нищо, чрез което да може да се направи поне бледо сравнение с този тип духовно великолепие. 506,844675. Изразители на позиционна ценност. Тези творци не се занимават с изкуството на самоукрасяване или на украсяване на други създания. Те пробуждат многообразни радостни реакции в индивидуалните емурантийни и духовни създания, ярко проявявайки значението на взаимовръзките чрез позиционните ценности, придавани на различните емурантийни и духовни категории в сложните ансамбли на тези разнообразни същества. Тези майстори съчетават свръхматериални същества така, както вие бихте. Съчетали живи музикални ноти, аромати, гледки, след което ги сливат заедно във великолепни химни. 506,944686. Художници на вкуса. А как да ви разкажа за тези майстори? Аз мога само скромно да предположа, че те са усъвършенствователи на емурантийния вкус и че покрай това се стремят да повишат възприятието на красотата чрез усилване на формиращите се духовни органи на чувствата. 507,144697. Емурантийни синтезатори. Това са главните майстори, когато всички останали са внесли своята лепта, те добавят кулминационните и завършващи штрихи към емурантийния ансамбъл, постигайки въодушевяващо изображение на божествена красота, вечно вдъхновение за духовните същества и техните емурантийни партньори. Но вие трябва да дочакате освобождаването от материалното тяло, преди да започнете да постигате художественото величие и естетическите красоти на емурантийния и духовния. Светове. 7. Хармонизаторите. 507,244,71. Тези майстори нямат отношение към музиката, живописта или нещо сходно на тях, както може да предположите. Те се занимават с управлението и организацията на специализирани сили и енергии, присъстващи в света на духа, но неизвестни на смъртните. Ако имах макар и най-малката възможност за сравнение, аз бих се опитал да опиша тази уникална област на духовно постижение, но аз съм в отчаяние, невъзможно е да се предаде на смъртния разум смисъла на тази сфера на небесното изкуство. Но това, което е невъзможно да се опише, може да се изрази косвено. 507,344,72. Красотата, ритъмът и хармонията са интелектуално свързани и духовно родствени. Истината, фактите и взаимоотношенията са интелектуално неразделими и свързани с философските понятия за красотата. Добродетелта, праведността и справедливостта са философски взаимосвързани и духовно преплетени с живата истина и божествената красота. 507,44473. Космическите понятия за истинска философия, изображението на небесното изкуство или опитът на смъртния да опише човешката представа за божествена красота никога не ще доставят пълно удовлетворение, ако такива стремежи към прогрес останат необединени. Такова изражение на божественото подбуждане в развиващото се създание може да бъде интелектуално истинско, емоционално прекрасно и духовно полезно, но истинска душа ще се появи в такова изражение само тогава, когато тези реалности на истината, значенията на красотата и ценността добродетели бъдат обединени в жизнения опит на Твореца, учения или философа. 507,544474. Тези божествени качества са съвършено и абсолютно обединени в Бога. И всеки познал. Бога човек или ангел притежава потенциала на неограниченото самоизражение на все по-високи нива обединено самовъплъщение благодарение на нескончаемото придобиване на богоподобие, емпиричното сливане на вечната истина, всеобщата красота и божествената добродетел, постигано в еволюционния опит. 8. Стремежите на смъртните и емурантийните постижения.
507,6448-1, макар че небесните творци не се трудят лично на материални планети, подобни на Урантия, от време на време те пристигат от централния свят на системата за оказване на помощ на природно надарени индивиди от смъртните раси. При такива назначения тези творци временно работят под наблюдението на планетарните ангели на прогреса. Серафическите воинства сътрудничат с тези творци, стремейки се да помогнат на тези смъртни, които се отличават с вроден дар и имат настройчици, притежаващи особен предшестващ опит. 507,7448-2 съществуват три възможни източника на необикновени човешки способности. В тяхната основа винаги лежат природни или вродени таланти. Особените способности никога не са произволен дар на боговете, винаги има наследствено основание за всеки изтъкнат талант. Освен тази природна способност, а по-скоро в допълнение към нея, може да се използва ръководството на настройчика на съзнанието в тези индивиди, чието вътрешни настройчици притежават пълноценен аналогичен опит, придобит в другите светове и с други смъртни създания. В случаите, когато както човешкият разум, така и вътрешният настройчик притежават необичайни способности, към него могат да се насочат духовни творци, които действат като хармонизатори на тези таланти. Оказващи помощ и въодушевяващи тези смъртни в търсене на все посъвършени идеали и в опити за все по-добро изобразяване на тези идеали за благото на сферата. 508,1448-3 на категориите духовни творци е чужда къстовостта. Ако вие притежавате способности и дар за изразяването им, вашият произход няма значение, колкото и скромен да е, по време на възхода по стълбицата на емурантиния опит и духовните постижения вие ще получите адекватно признание и дължимата оценка. За смъртните създания няма такава наследствена непълноценност или такива лишения на средата, които да не бъдат напълно компенсирани и отстранени по емурантийния път. Всички художествени постижения и експресивно самовъплъщение ще зависят от вашите собствени усилия в постепенното придвижване по своя път. Накрая ще могат да се въплътят стремежите на еволюционните създания, притежаващи средни способности. Макар боговете да не даряват децата на времето с таланти и способности произволно, те действително осигуряват изпълнение на всички благородни помисли и удовлетворяване на всяка човешка жажда за божествено самоизразяване. 508,2448-4, но всеки човек трябва да помни, много от стремежите да се отличат, тързаещи смъртните в плът, ще изчезнат в тези смъртни при емурантийния им и духовен път. Възходящите емурантийци се научават да социализират своите предишни чисто егоистични стремежи и амбиции. Но ако това, което толкова искрено сте се стремили да постигнете на Земята и от което с такова постоянство са ви лишавали обстоятелствата, остане нещото, към което продължавате да се стремите след проникването в дълбините на емурантийния път, то на вас със сигурност ще ви бъдат предоставени всички възможности за пълно удовлетворяване на вашите отдавнашни желания. 508,3448-5 преди възходящите смъртни да напуснат локалната вселена и да тръгнат по пътя на духа, всеки интелектуален, художествен и социален стремеж или неподправен замисъл, който някога е бил свойствен за техните смъртни или емурантийни планове за съществуване, ще бъде удовлетворен по най-изчерпателен начин. Така се постига равенство в удовлетворяването на самоизразяването и самовъплъщаването, но не придобиване на еднакъв емпиричен статут или пълно изчезване на характерната индивидуалност в уменията, метода и изразяването. Новите духовни различия в личностните емпирични постижения ще бъдат изгладени и нивелирани, едва след като преминете последния кръг на Хавуна. И тогава обитателите на рая ще се сблъскат с необходимостта от приспособяване към тези абсолютни различия в личностния опит, които могат да бъдат уравнени само за сметка на груповото постигане на пределния статут на създанието, преминавайки седеметапния път на смъртни завършващи. 508,4448-6 с това завършва повествуванието за небесните творци, тази космополитна група изтънчени труженици, които правят толкова много за прославяне на архитектурните сфери с помощта на художествените изображения на божествената красота на райските създатели. 508,5448-7 изложено от Архангел на Небадон. Книгата Урантия. Документ 45. Администрацията на локалната система. 509,1450-1 административният център на Сатания представлява струпване на 57 архитектурни сфери, самия Иерусалим, 7-те големи и 49 малки спътници. Столицата на системата Иерусалим почти 100 пъти превишава по своите размери Урантия, макар че силата на тежеста тук е малко по-малка. Големите спътници на Иерусалим това са 7-те преходни сфери, всяка от които е около 10 пъти по-голяма от Урантия, докато 7-те малки спътника на тези преходни сфери са близки по размер до Урантия. 509,2450-27 обителски свята представляват 7-те малки спътника на преходен свят номер
1. 509,3450,3 тази система, състояща се от 57 архитектурни свята, има автономно осветление, отопление, водоснабдяване и енергозахранване благодарение координацията на енергийните центрове на сатания и главните физически регулатори в съответствие с приетите методи за физическа организация и разположение на тези специално създадени сфери. Освен това за тяхното физическо и друго състояние следят местните спорнаги. 1. Световете на преходна култура. 509,4451,17 големи свята, въртящи се около Йерусалим, обикновено са известни като световете за преходна култура. От време на време техните управители се назначават от Висшия изпълнителен съвет на Йерусалим. Тези сфери имат следните поредни номера и названия. 509,5451,2 номер 1. Светът на завършилите. Тази сфера е център на корпуса на завършилите от локалната система и е обкръжена с приемни светове, 7-те обителски свята, изцяло посветени на програмата за възход на смъртните. Светът на завършилите е открит за жителите на всичките 7 обителски свята. Транспортните серафими пренасят от единия до другия край възходящите личности, извършваните от тях странствания са. Призвани да укрепят вярата във висшето предназначение на намиращите се тук смъртни. Макар че завършилите и техните постройки обикновено са недостъпни за емурантийното зрение, вие ще бъдете напълно потресени, когато енергийните преобразуватели и управляващи емурантийната енергия периодически ви позволяват за миг да видите тези висши духовни личности, действително завършили възхода си към рая и върнали се в същите тези светове, където започва вашето продължително пътешествие. Това трябва да стане залог за увереност в това, че вие също сте способни да завършите това грандиозно начинание. Всички същества, пребиваващи в обителските светове, поне веднъж в годината посещават сферите на завършилите, за да присъстват на асамблеите, където завършилите стават зрими същества. 510,1451,3 номер 2. Светът на Емурантия. Тази планета е резиденция на ръководителите на емурантиен живот и е обкръжена от 7 сфери, на които тези същества обучават своите партньори и помощници, както емурантийни създания, така и възходящи смъртни. 510,245,1,4 пресичайки 7-те обителски свята, вие ще преминете и през тези сфери с последователна социализация и култура, които се характеризират с все по-голямо приобщаване към Емурантия. При прехода от първия във втория обителски свят вие ще получите право на посещение на втория преходен център, света на Емурантия и така нататък. А присъствайки във всяка от тези 6 сфери на културата, вие можете, получавайки покана, да станете посетител и наблюдател във всеки от 7-те окръжаващи светове на съпътстващи групови дейности. 510,3451,5 номер 3. Светът на ангелите. Този свят е център на цялото серафическо воинство, имащо отношение към живота на системата, и обкръжен от 7 свята за подготовка и възпитание на ангелите. Тези светове са социалните сфери за серафически създания. 510,4451,6 номер 4. Светът на свръхангелите. Тази сфера е сатанистката обител на ярките вечерни звезди и огромното струпване на еднородни и почти еднородни същества. 7-те спътника на този свят са определени за 7-те основни групи от тези неназовани небесни същества. 510,5451,7 номер 5. Светът на синовете. Тази планета е резиденция на божествени синове от всички категории, включително синове, тринитизирани от създания. 7-те окръжаващия светове са посветени на някои индивидуални групи от тези божествено родствени синове. 510,6451,8 номер 6. Светът на духа. В локалната система тази сфера служи като място за срещи на висшите личности на безкрайния дух. 7-те окръжаващия спътници са предназначени за индивидуалните групи на тези разнообразни категории. Но в 6-тия переходен свят няма представител на духа, както не се наблюдава подобно присъствие и в столиците на системите, божествената попечителка на Селвинтон се намира навсякъде в Небадон. 510,74519 номер 7. Светът на Отеца. Това е безмълвната сфера на системата. Нито една група същества не живее тук постоянно. В нейния център се намира огромен храм на светлината, но в него е невъзможно да се види някой. Всички същества, пристигащи за поклонение пред Отеца от всички светове на системи, са желани гости тук. 510,8451,10 окръжаващите света на Отеца 7 спътника в различните системи имат различно назначение. В сатанията се използват по-настоящем за задържане под стража на групите същества, взели участие в бунта на Луцифер.
Столицата на съзвездието Едемия няма аналогични затворнически светове, малцината серафини и херовини, които са преминали на страната на метежниците по време на бунта в Сатания, отдавна вече се намират в тези изолационни светове на Ярусем. 510,945111 пребивавайки в седмия обителски свят, вие получавате достъп до седмия преходен свят, сферата на всеобщия баща, а също така правото да посещавате окръжаващите тази планета затворнически светове на Сатания, на които понастоящем са задържани Луцифер и повечето от тези личности, които са се присъединили към него по време на бунта против Михаил. Това прискърбно зрелище, което може да се наблюдава в течение на последните векове, ще остане като сериозно предупреждение за цялата Невадон до тогава, докато извечно древните не произнесат присъда по отношение на греха на Луцифер и неговите паднали съучастници, отхвърлили съхранението на живота, предложено от Михаил, техния вселенски баща. 2. Властелинът на системата. 511,1452 главата на изпълнителната власт на локалната система на обитаемите светове е първичен син Ланунандек, властелин на система. В нашата локална вселена тези властелини биват снабдявани с широки административни пълномощия, с необичайни лични прерогативи. Даже в мащаба на Орвонтон не всички вселени са устроени така, че да предоставят на властелините на системи толкова необичайно широка свобода на действие при управление делата на системата. Но за цялата история на Невадон тези с нищо неограничени управляващи само три пъти са проявили нелоялност. Последният и най-широко разпространен от всички стана бунтът на Луцифер. 511,2452 в системата Сатания даже след този катастрофален метеж методиката на нейното управление не претърпя абсолютно никакви изменения. Настоящият властелин на системата притежава цялото могъщество и се ползва с цялата власт, която е притежавал неговият недостоен предшественик, с изключение на някои сфери на дейност, намиращи се по-настоящем във владение на бащите на съзвездията, които извечно древните още не са напълно възстановили във владение на Ланафорг, приемника на Луцифер. 511,3452 настоящият глава на Сатания е милосърден и блестящ управител, властелин, изпитан във въстания. Изпълнявайки службата си като младши властелин на системата, Ланафорг проявил вярност към Михаил в един от първите метежи във вселената Невадон. Този могъщ и блестящ владетел на Сатания е изпитан и проверен управляващ. По време на второто в Невадон въстание в мащабите на системата, когато властелинът на системата е отстъпил и се оказал във властта на тъмнината, Ланафорг, първият помощник на заблудилия се глава, взел юздите на управление в свои ръце и се умял така да ръководи делата на системата, че сравнително малко личности били загубени както в столичните светове, така и на обитаемите планети на тази нещастна система. Ланафорг е забележителен с това, че е единственият първичен син Ланунандек в цялата Невадон, запазил своята вярност към Михаил в условията на падението на своя брат, притежаващ повисша власт и положение. Възможно е Ланафорг да остане в Ярусем до тогава, докато в Сатания не бъдат преодолени всички последствия от предишните прегрешения и не бъдат отстранени всички последици от бунта. 511,4452 макар че във владение на Ланафорг все още не са възвърнати всички дела на изолираните светове на Сатания, той проявява огромен интерес към тяхното благополучие и често посещава Урантия. Както и в останалите нормални системи, властелинът възглавява съвета на системата, състоящ се от управители на световете, планетарни принцове и местните управляващи на изолираните светове. От време на време този планетарен съвет се събира в столичния свят на системата, когато се събират синовете Божии. 511,5452 веднъж седмично в Ярусем на всеки 10 дни властелинът събира на конклав някоя група същества от числото на различните категории личности, живеещи в столичния свят. Прекараното в Ярусем време се отличава с чудесна непринуденост и завинаги остава в паметта. В Ярусем цари дух на висше братство между всички различни категории същества, а също така между всяка от тези групи и властелина на системата. 511,6452 тези неповторими сборове се провеждат на Стъкленото море, огромното поле за общи събрания в столицата на системата и представляват чисто духовни и културни мероприятия. Тук никога не се обсъждат нито въпроси на планетарната администрация, нито даже планът за възход. Възходящите смъртни се събират тук, само за да прекарат добре времето и да се срещнат със своите ярусемски приятели. Тези от групите, които не биват канени от властелина на тези ежеседмични събирания, се срещат в своите собствени центрове. 3. Правителството на системата. 512,1453 на главния управляващ локалната система, властелина на системата, винаги му помагат двама или трима синове Ланунандек, действащи като първи и втори помощници. Но по-настоящем системата Сатания се управлява от група от 7 сина Ланунандек.
512.245.321. Властелин на системата Ланафорк, 2709, и е член на първичната категория, приемник на изменника Луцифер. 512.345.332. Първи помощник на властелина е Мансуротия, 17841, и е член на третичната категория Ланунандек, изпратен в Сатания заедно с Ланафорк. 512.445.343. Втори помощник на властелина Сеадип, 271402, и е член на третичната категория. Сеадип също така е пристигнал в Сатания заедно с Ланафорк. 512.545.354. Опекун на системата Холдант, 19, и член на третичния корпус, хранител и управляващ всички изолирани духове от висшата категория над тази на смъртното битие. Холдант също е пристигнал в Сатания заедно с Ланафорк. 512.645.365. Архивариус на системата Вилтон, секретар на служещите на Ланунандек в Сатания, 374, и член на третата категория. Вилтон е бил един от членовете на изначалната група на Ланафорк. 512.745.376. Управляващ по въпросите на посвещението Фортант, 319847, и член на резервния корпус на вторичната категория на Ланунандек и временен управляващ на цялата вселенска дейност, пренесена в Ярусам от времето на посвещението на Михаил на Урантия. Фортант е в щата на Ланафорк за 19 века по урантийското изчисляване на времето. 512.845.387. Виш съветник Ханавърт, 67, и син Ланунандек от първичната категория и член на висшия корпус на вселенските съветници и координатори. Ханавърт, изпълняващ функциите на председател на изпълнителния съвет на Сатания, е 12-тият член на тази категория синове, служещи в Ярусем от времето на бунта на Луцифер. 512.945.39. Тази административна група от 7 Ланунандек образува разширено извънредно управление, необходимостта от което се обяснява с особения характер на ситуацията, възникнала в резултат от бунта на Луцифер. В Ярусем съществуват само малки съдилища, тъй като системата представлява структурна единица на управлението, а не на съдопроизводството, но на администрацията на Ланунандек помага изпълнителният съвет на Ярусем, върховен съвещателен орган на Сатания. Този съвет се състои от 12 члена. 512.10.45.3.1.0.1. Ханавърт, председател, син Ланунандек. 512.11.45.3.1.1.2. Ланафорк, властелин на системата. 512.12.45.3.1.2.3. Емансуротия, първият помощник на властелина. 512.13.45.3.1.3.4. Главата на Мелхиседек в Сатания. 512.14.45.3.1.4.5. Изпълняващият задълженията на главата на носителите на живот в Сатания. 512.15.45.3.1.5.6. Главата на завършилите на Сатания. 512.16.45.3.1.6.7. Изначалният Адам на Сатания, главата ръководител на материалните синове. 512.17.45.3.1.7.8. Управляващият серафическото воинство на Сатания. 512.18.45.3.1.8.9. Главата на физическите регулатори на Сатания. 512.19.45.3.1.9.10. Ръководителят на управляващите е морунтийната енергия на системата. 513.1.45.3.2.0.11. Изпълняващият задълженията на управляващ промеждутъчните създания на системата. 513.245.3.2.1.12. Изпълняващият задълженията на глава на корпуса на възходящите смъртни. 513.345.3.2.2. Този съвет периодически избира трима члена, за да представляват локалната система във Висшия съвет в столицата на Вселената, но поради бунта тази практика е преустановена. Понастоящем в Сатания има наблюдател в столицата на локалната Вселена, но от времето на посвещението на Михаил системата е възобновила практиката за избиране на 10 члена в законодателния орган на Едения. 4. Съветът на 24-мата. 513.44541 в Ярусем, в центъра на 7-те обителски кръга на ангелите, се намира резиденцията на съвещателния съвет на Урантия, 24-мата съветника. Йоан, авторът на Откровение, ги нарече 24-мата старци,
И около престола имаше 24 кресла и аз видях как в креслата седяха 24 стареца, облечени в бели одежди. Престолът в центъра на тази група е съдийското кресло на възглавяващия архангел, престолът на милосърдните и справедливи възкресителни огласявания на цялата сатания. Това съдийско кресло винаги се е намирало в Йерусалим, но 24-те упражаващи го кресла са се появили едва преди 19 века, скоро след като Христос Михаил е бил възвисен до пълновластие в Небадон. Тези 24-ма съветника са лични доверени лица на сина владетел в Йерусалим, упълномощени да го представляват по всички въпроси, отнасящи се към огласяванията на сатания и. Много други аспекти на програмата за възход на смъртните в изолираните светове на системата. Те изпълняват функциите на особени представители при изпълнение на специални задачи на Гавраил и на обичайни поръчения на Михаил. 513,5454224-мата съветника били набрани от 8 урантийски раси, при което последните членове на тази група са се появили по време на възкресителното обявяване на Михаил преди 19 столетия. Този консултативен съвет на Урантия се състои от следните членове. 513,6454-31. Онагър, изтъкнатият ум на епохата, предшестваща появяването на планетарния принц, вожд на своите събратя в поклонението на даващия дихание. 513,7454-42. Еман Сант, великият учител от епохата след появяването на планетарния принц на Урантия, той завел своите събратя на поклонение пред великата светлина. 513,8454-53. Онамоналонтон, далечен вожд на червените хора, насочил своята раса, покланяща се на много богове, към поклонението пред Великия дух. 513,9454-64. Орландов, принц на сините хора, под водителството на когото тази раса е признала божествеността на Висшия повелител. 513,10454-75. Пошунта, оракулът на изчезналата оранжева раса, вожд на своя народ в поклонението пред Великия учител. 513,11454-86. Синглангтон, първият от жълтите хора, станал учител и вожд на своя народ в поклонението пред единствената истина, вместо пред много. Преди 1000 години жълтите хора знаели за единия Бог. 513,12454-97. Фантът, освободителят на зелените хора от властта на тъмнината, техният вожд в поклонението пред единния източник на живота. 513,13454108. Орвонон, просветител на индиговите раси и техният вожд в отдавнашното служене на Бога на боговете. 514,14454119. Адам, дискредитираният, но възстановен в правата си планетарен баща на Урантия, материален Божий син, понижен до подобието на смъртна плът, но съхранил живота си и впоследствие възвисен до настоящото му положение с заповед на Михаил. 514,24541210. Ева, майка на виолетовата раса на Урантия, заедно с своя съпруг понесла наказание заради своето падение, възстановена, както и той, в пръв и назначена на служба в състава на съответната група продължаващи живота си смъртни. 514,34541311. Енох, първият от смъртните на Урантия, слял се със своя настройчик на съзнанието по време на смъртния си живот в плът. 514,44541412. Мойсей, освободителят на частите на останалите живи представители на изчезналата виолетова раса, възродил поклонението на всеобщия баща под името Бога на Израил. 514,54541513. Илия, преобразована душа, постигнала блестящи духовни успехи в епохата след материалния син. 514,64541614. Емакивента Мелхиседек, единственият син от своята категория, посветил себе си на урантийските раси. Макар че той както преди влиза в числото на Мелхиседек, Емакивента е станал навечно служител на Всевишните, завинаги приемайки служене като възходящ смъртен, живял на Урантия в плътта на Салим във времената на Авраам. Неотдавна Мелхиседек е бил провъзгласен за наместник на планетарния принц на Урантия с резиденция в Йерусалим и пълномощия да действа от името на Михаил, който е действителният планетарен принц на света, в който е преживял своето завършващо посвещение в облика на човек. Независимо от това, Урантия все още се намира под наблюдението на сменяващи се управляващи от числото на 24-мата. Съветника 514,7454115. Йоан Кръстител, предшественик на мисията на Михаил на Урантия и в плът далечен братовчет на сина човешки.
1-2-3 първият, вождат на преданите промеждутъчни създания, които са на служба при Гавраил във времената на предателството на Калигастия, възвисен до това положение от Михаил скоро след придобиването му на безусловно пълновластие. 514.945.419 по молба на Гавраил тези избрани личности са временно освободени от режима на Възход и ние нямаме представа колко дълго ще служат като такива. 514.1045.420 места 17, 18, 19 и 20 не са заети за постоянно. Те се запълват временно по единодушно съгласие на всичките 16 постоянни члена, оставайки свободни за бъдещите назначения на възходящи смъртни от днешната епоха, започнала на Урантия след появяването на посвещенческия син. 514.1145.421 също временно са заети места 21, 22, 23 и 24, резервирани за велики учители от други и по-късни епохи, които несъмнено ще последват днешната епоха. На Урантия следва да се очаква настъпването на ерата на синовете арбитри и синовете учители, а също така и епохата на светлината и живота независимо от неочакваните посещения на божествените синове, които могат да се състоят или да не се състоят. 5. Материалните синове. 514.1245.51 крупните подразделения на небесен живот, различните категории божествени синове, висши духове, свръхангели, ангели и промеждутъчни създания, разполагат в Йерусалим със собствени резиденции и необятни неприкосновени територии. Централната обител на този чудесен сектор е главният храм на материалните синове. 515.1455.2 владенията на адамовците, това е централна забележителност за всички новопристигнали в Йерусалим същества. Те представляват огромна област, състояща се от 1000 центъра, макар всяко семейство материални синове и дъщери да живее в свое собствено имение чак до времето, когато неговите обитатели или се отправят за служене в еволюционните светове на пространството, или тръгват по пътя за възход към рая. 515.2455.3 тези материални синове са висш тип полово възпроизвеждащи се същества, срещащи се в подготвителните сфери на еволюиращите вселени. И те действително са материални, даже планетарните адамовци и яви са ясно видни за смъртните раси от обитаемите светове. Тези материални синове са последното физическо звено във веригата личности, простираща се отгоре от божествеността и съвършенството, надолу към хората и материалното съществуване. В лицето на такъв син обитаемият свят се посигурява с посредник, стоящ между невидимия планетарен принц и материалните създания от сферите, свързани и с едната, и с другата страна. 515.3454 при последното селвинтонско преброяване, провеждано всяко хилядолетие, в столиците на локалните системи на Небадон са били зарегистрирани 16143840 материални синове и дъщери, имащи статут на постоянни жители. В различните системи броят на материалните синове е различен, постоянно нараствайки за сметка на естественото възпроизводство. При използването на техните функции за възпроизводство те се ръководят не само от личните желания на встъпващите. Във връзка с личности, но и от мнението на висшите управляващи органи и консултативни съвети. 515.4455 тези материални синове и дъщери са постоянни обитатели на Йерусалим и свързаните с него светове. Те заемат обширни имения в Йерусалим и вземат активно участие в управлението на столичната сфера, решавайки практически всички текущи проблеми с помощта на промеждутъчните създания и възходящите същества. 515.5456 в Йерусалим на тези възпроизвеждащи се синове е позволено да експериментират с моделите за самоуправление по метода на Мелхиседек и те се приближават към обществото с много високо ниво на развитие. Висшите категории синовство запазват за себе си правото на вето в съответната сфера, но почти във всяко отношение адамитите на Йерусалим се управляват сами, опирайки се на всеобщото избирателно право и представителните органи на управление. Те се надяват някога да получат пълна автономия. 515.6457 характерът на служене на материалните синове до голяма степен зависи от тяхната възраст. Явявайки се материални създания и, като правило, ограничени от пребиваването на определени планети, те не се приемат в Селвинтонския университет на Мелхиседек. При все това в столицата на всяка система в разпореждане на Мелхиседек има чудесни преподавателски екипи за обучение на нови поколения материални синове. Образователните и духовни подготвителни системи, предназначени за възпитанието на млади материални синове и дъщери, са върхът на съвършенството по своя размах, методика и целесъобразност. 6. Адамическата подготовка на възходящите създания.
515,7456 едно обкръжение от своите деца, материалните синове и дъщери представляват увлекателно зрелище, извиквайки неизменно любопитство и привличайки към себе си вниманието на всички възходящи смъртни. Те не само приличат на вашите собствени материални полови раси нещо, което двете страни намират много общо, над което можеш да размислиш и с което можеш да се заемеш в периодите на братско общуване. 515,8456 съхранилите живота си смъртни прекарват много свободно време в столицата на системата, наблюдавайки и изучавайки обичаите и поведението на тези високо развити полуматериални полови създания. Тъй като тези обитатели на Ярусем са непосредствените опекуни и наставници на съхранилите се смъртни от времето на придобиване от тях на гражданство в столичния свят чак до деня, когато те ще тръгнат за Едения. 516,1453 в седемте обителски свята възходящите смъртни получават широки възможности за компенсиране на всякакви емпирични лишения, претърпени в световете на техния произход в резултат от наследствеността, обкръжението или поради преждевременното прекратяване на техния материален път поради някакво нещастие. Всичко това действително е така, с изключение на половия живот на смъртните и съпътстващите го обстоятелства. Хиляди смъртни достигат обителски светове, не получили особена полза от съвсем обикновени полови отношения в своите родни сфери. Опитът в обителските светове с малко може да помогне за компенсирането на такива крайно лични лишения. В физически смисъл половият опит за такива възходящи създания е дело на миналото, но в тясна връзка с материалните синове и дъщери, както индивидуално, така и като членове на тяхното семейство, тези лишени от нормален полов живот смъртни получават възможност да заменят своята социална, интелектуална, емоционална и духовна непълноценност. Така всички хора, които обстоятелства или неразумност са лишили от предимствата на благоприятната полова връзка в еволюционните светове, получават тук, в столиците на системите, изчерпателни възможности за придобиване на този важен смъртен опит благодарение на близките и предани отношения с небесните полови адамически създания, постоянни жители на столиците на системите. 516,2456 нито един съхранил живота си смъртен, промеждутъчно създание или серафим не могат да се възвисят до рая, да достигнат отеца и да бъдат приети в корпуса за завършили, ако не са получили възвишения опит на родителските отношения с развиващо се дете в един от световете или друг опит, аналогичен и еквивалентен на него. Отношенията между родителя и детето са неотменими от основната представа за всеобщия баща и неговите вселенски деца. Затова такъв опит става задължителен за емпиричната подготовка на всички възходящи създания. 516,3456 възходящите промеждутъчни създания и еволюционните серафими трябва да преминат през този родителски опит в общуване с материалните синове и дъщери на столиците на системата. Така тези неразмножаващи се възходящи същества придобиват присъщия на родителите опит, помагайки на адамовците и евите на Ярусем във възпитанието и подготовката на тяхното потомство. 516,4456 по аналогичен начин всички съхранили живота си смъртни, нямащи родителски опит в еволюционните светове, трябва да придобият тази необходима подготовка по време на пребиваването си в домовете на ярусемските материални синове, а също така действайки като помощници на тези благородни родители. Изключение може да бъде направено само за тези смъртни, на които се отдава да компенсират своите недостатъци в тази област в приюта на системата, разположен в първия свят за преходна култура на Ярусем. 516,5457 този изпитателен приют на Сатания се обслужва от определени емурунтийни личности в света на завършилите, при което половината планета е посветена на възпитанието на децата. Тук се приемат и възсъздават някои деца на съхранили живота си смъртни, например, такива, които са загинали в еволюционни светове, не успявайки да придобият духовния статут на индивиди. Възходът на всеки от природните родители на тези деца е гаранция за това, че такова смъртно дете на сферата отново ще придобие своята личност на системната планета на завършилите, където на основание последващ свободен избор ще може да демонстрира ще застанелито на пътя на възхода, избран от неговите родители. Тук децата са такива, каквито са били в света на своя произход, с изключение на това, че при тях липсват полови признаци. След живота, преживен в обитаеми светове, размножаването като това на смъртните се прекратява. 517,1456 тези, които се обучават в емурунтийните светове, но са лишени от важния родителски опит, тъй като техните деца се намират в изпитателен приют на света на завършилите, могат да
Получат от Мелхиседек разрешение временно да оставят своите свързани с възхода задължения и да се отправят в света на завършилите, където им се предоставя възможност да помагат във възпитанието на своите и чуждите деца. Това служене под формата на родителска опека може да бъде впоследствие зачетено за изпълнение на половината програма за подготовка, която възходящите създания трябва да преминат в семействата на материалните синове и дъщери. 517,245,6,9 самият изпитателен приют се намира под наблюдението на хиляди двойки материални синове и дъщери, доброволци от Йерусалимската колония на тази категория. На тях им помагат приблизително толкова доброволци от числото на мицунитните родителски групи, задържащи се тук за оказване на тези услуги по своя път от мицунитния свят на Сатания до неразкритото участие в особените заповедни светове, намиращи се сред селвинтонските сфери на завършилите. 7. Училищата на Мелхиседек. 517,3,4,5,7,1 Мелхиседек са ръководители на този голям корпус на възпитателите, частично одухотворени волеви създания и други същества, които твърде успешно действат в Йерусалим и свързаните с него светове, особено в седемте обителски свята. Тези светове представляват карантинни планети, където тези смъртни, които не са могли да постигнат сливане със своите вътрешни настройчици по време на живота си в плът, възстановявайки се в преходна форма, да получат по-нататъчна помощ и да се възползват от възможността да продължат своите усилия по постигането на духовността, същите тези усилия, които са били прекъснати от преждевременна смърт. Или ако по силата на някаква друга причина или вроден дефект, неблагоприятно обкръжение или стечение на обстоятелствата, процесът на формиране на душата е останал незавършен, то, независимо от причините, всички създания, притежаващи искрени намерения и подобаващ дух, се оказват като такива на планетите за продължаване на живота. Тук им предстои да овладеят основите на вечния път, да придобият чертите, които са останали непридобити в течение на живота. Им в плът. 517,4,4,5,7,2 ярките вечерни звезди и равноправните им неназовани същества често служат като учители в различни образователни програми на Вселената, включвайки тези, които са били учредени от Мелхиседек. Освен това с тях сътрудничат троични синове учители, привнасещи в училищата за постепенна подготовка нюансите на съвършенство на рая. Но тази дейност е насочена не само към развитие на възходящите смъртни, много нейни видове по същия начин са посветени на постепенната подготовка на духовни личности, които са странстващи на Небадон. 517,5,4,5,7,3 синове Мелхиседек ръководят повече от 30 различни образователни центъра на Йерусалим. Първото подготвително училище е колежът за самооценка, последни са училищата за Йерусалимско гражданство, в които материалните синове и дъщери, заедно с Мелхиседек и други същества, полагат огромни усилия, подготвяйки съхранилите се смъртни за високата отговорност, която съпътства представителното управление. Цялата Вселена е организирана и се управлява на представителна основа. Сред несъвършените същества представителната форма на управление е божествен идеал на самоуправление. 517,6,4,5,7,4 веднъж на столетие по вселенското време изчисление всяка система избира по 10 представителя за участие в работата на законодателите на съзвездия. Те се избират от Йерусалимския съвет на хилядата избирателен орган, на който е възложено задължението да представлява системните групи по всички въпроси в рамките на делегираните или предписаните им права. Всички представители или други делегати се избират от съвета от 1000 избиратели и трябва да бъдат випускници на висшите училища на Мелхиседекския колеж за управление, точно както и самият корпус от 1000 избиратели. Това училище е под опеката на Мелхиседек, на които в последно време помагат завършващи. 518,1,4,5,7,5 в Йерусалим има много изборни органи, периодически утвърждавани с гласуване на три категории жители, материалните синове и дъщери, серафимите и техните партньори, включително промеждутъчните създания, а също така и възходящите смъртни. За издигане на почетната длъжност. Представител кандидатът трябва да се е здобил със съответни успехи в училищата за управление на Мелхиседек. 518,2,4,5,7,6 тези три групи жители на Йерусалим се ползват от всеобщо избирателно право, но подадените от тях гласове се оценяват в зависимост от признатото и надлежно регистрирано овладяване на мутата емурунтийната мъдрост. Гласът, подаден на йерусалимските избори за всяка личност, притежава стойност, варираща от единици до хиляди. Така йерусалимските жители се класифицират в зависимост от степента на овладяване на техните мута. 518,3,4,5,7,7 от време на време обитателите на Йерусалим се представят пред Мелхиседек, които оценяват степента, до която са овладели емурунтийната мъдрост. След този изпитен корпус ярките вечерни звезди или упълномощените от тях личности установяват степента на тяхната духовна проницателност.
След това членовете на съвета на 24-мата и техните партньори определят статута на емпирично постигнатото социално ниво. Тези три фактора се предават на регистраторите на гражданство при представителното правителство, които бързо изчисляват статута на мутата и им присвояват съответните избирателни пълномощия. 518,4457 под наблюдението на Мелхиседек материалните синове вземат под своя опека възходящи смъртни, особено такива, при които обединяването на личността на новия Морунтийни нива се е проточило и провеждат с тях интензивна подготовка, предвидена да отстрани подобни недостатъци. Нито един възходящ смъртен не напуска столицата на системата и не тръгва по път, по-разнообразен и широк за социализация в съзвездието, докато тези материални синове не потвърдят постигането на статута, усвоила мутата личност, индивидуалност, емпирично съвместяваща завършеното смъртно съществуване с пробуждащия се емурантиен живот, които по надлежен начин се сливат под духовното свръхуправление на настройчика на съзнанието. 518,54579 представено от Мелхиседек с временно назначение на Урантия. Книгата Урантия. Документ 46. Столица на локалната система. 519,14601 Ярусем, централният свят на Сатания, е типична столица на локална система и ако не се смятат многобройните отклонения, предизвикани от бунта на Луцифер и посвещението на Михаил на Урантия, служи като характерен пример за подобни сфери. На вашата локална система се паднаха нелеки изпитания, но по-настоящем тя се управлява във висша степен ефективно и с течение на времето последствията от дисхармонията бавно, но сигурно се заличават. Възстановяват се редът и добрата воля и условията в Ярусем все повече се приближават към това божествено състояние, което се описва във вашите предания, тъй като в представите на повечето религиозни хора от 20 век столицата на системата наистина е небесна обител. Едно физически аспекти на Ярусем. 519,24611 Ярусем е разделен на 1000 хоризонтални сектора и 10 000 вертикални зони. На сферата има 7 главни столици и 70 второстепенни административни центъра. 7-те регионални столици осъществяват различна дейност и минимум веднъж годишно всяка от тях бива посещавана от властелина на системата. 519,3461-2 стандартната миля на Ярусем е равна на около 7 урантийски мили и 1-1-2 км. Единицата тегло градант, равна почти с точност на около 280 грама от вашето тегло, е част от десетичната система, построена върху основата на стандартния ултиматум. Един ден в Сатания е равен на 3 дни урантийско време минус 1 час, 4 минути и 15 секунди, което съответства на времето за завъртане на Ярусем около своята ос. Системната година се състои от 100 ярусемски дни. Сигналите за точно време на системата се предават от главните хрономери. 519,4461-3 управлението на енергията на Ярусем се отличава със съвършенство. Енергията циркулира около сферата по зоновите канали, които се захранват непосредствено от енергийните заряди на пространството и се управляват майсторски от главните физически регулатори. В резултат от естественото съпротивление, възникващо при преминаването на тези енергии по физическите проводящи канали, се образува топлината, необходима за създаването на устойчивата температура на Ярусем. При пълно осветяване температурата се поддържа на ниво 21 градуса по Целзий, а в периодите на по-слаба осветеност тя се спуска малко по-низко от 1-0 градуса. 519,5461-4 системата за осветяване на Ярусем не би трябвало да бъде твърде сложна за вашето разбиране. Тук няма дни и нощи, периоди на топлина и студ. В разпореждане на преобразователите на енергията се намират 100 000 центъра, от които разредената енергия се насочва нагоре през планетарната атмосфера, като претърпява определени изменения, докато достигне електрическия въздушен таван на сферата, а след това тази енергия се отразява долу във вид на мека, разсеяна и равномерна светлина, по интензивност равна на слънчевата светлина на Урантия в 10 часа сутринта след изгрев слънце. 520,1461-5 При такива условия на осветяване се създава впечатлението, че единен източник на осветяване няма, лъчите светлина просто струят от небесата, като в равна степен постъпват от всички страни. Тази светлина много прилича на естествена слънчева светлина, с изключение на това, че съдържа много по-малко топлина. Затова трябва да бъде понятно, че столичните светове не са светещи тела на пространството, даже ако Ярусем се намираше много близо до Урантия, той щеше да остава невидим. 520,24616 Газовете, които отразяват тази светлинна енергия от горната ионосфера на Ярусем до повърхността на планетата, много приличат на тези, които влизат в състава на горните слоеве на атмосферата на Урантия и са свързани с вашия полярен феномен, така нареченото северно сияние, макар че имат друг произход.
На Урантия именно този газов екран предотвратява разпиляването на радиовълните, отразявайки ги по направление на Земята, когато те, устремявайки се навън, се удрят в газовия пояс. Така радиовълните се задържат до повърхността на Земята в своите околосветски пътешествия през вашата атмосфера. 520,3461 това осветяване на сферата се поддържа на постоянно ниво в течение на 3/4 от продължителността на Йерусалимския ден, след което светлината постепенно угасва до тогава, докато неговата сила не стане приблизително равна на светлината на пълната луна в ясна нощ. Целият Йерусалим се потапя в покой. Само транслационните станции продължават своята работа в течение на този период на отдив и възстановяване на силите. 520,4461 до Йерусалим достига слабата светлина на няколко съседни слънца, нещо подобно на ярката светлина на звезди, но той не зависи от тях. Световете, подобни на Йерусалим, не са подложени на превратностите на слънчевите колебания, както не се сблъскват и с проблемите, свързани с изстиващите или умиращи слънца. 520,5461 те преходни образователни свята със своите 49 спътника се топлят, осветяват, снабдяват с енергия и вода по Йерусалимския метод. Две физически черти на Йерусалим. 520,6461 в Йерусалим на вас ще ви липсват островърхите планински вериги, характерни за Урантия и други сформиращи се светове, тъй като тук няма нито земетресения, нито дъждове, но ще се наслаждавате на прекрасните възвишения, на неповторимото разнообразие на топографията и ландшафта. Обширните пространства на Йерусалим се съхраняват в естествено състояние и великолепието на тези региони е съвършено недостъпно за човешкото въображение. 520,7462 тази сфера е украсена от хиляди малки езера, но тук няма нито буйни реки, нито обширни океани. Нито в един архитектурен свят няма дъждове, бури или урагани, но в периода на угасването на светлината, когато температурата се спуска до най-ниската граница, се извършва кондензация на влага. В тригазовите светове точката на Русата е по-висока, отколкото на двугазовите планети от типа на Урантия. Както физическият растителен живот, така и амурантийният свят с живи същества се нуждаят от влага, която обаче се осигурява основно за сметка на подземната система на оросяване, обхващаща цялата сфера чак до горните върхове. Тази водна система не е изцяло подповърхностна, тъй като изкрещите езера на Йерусалим се съединяват от многобройни канали. 520,8462 атмосферата на Йерусалим представлява сме от три газа. Този въздух много прилича на урантийския, но с добавка на газ, приспособен за дишането на емурантийните категории живи същества. Този трети газ никак не пречи на дишането на животните или растенията от материалните категории. 521,1426 транспортната система използва потоци циркулираща енергия, тези главни енергийни магистрали преминават на интервал от 16 км. Приспособявайки физическите механизми, материалните същества на планетата са способни да се преместват със скорост от 300 до 800 км в час. Транспортните птици летят със скорост около 160 км в час. Въздушните механизми на материалните синове развиват скорост около 800 км в час. Материалните и ранните емурантийни същества трябва да използват тези механични транспортни средства, но духовните личности се преместват за сметка на връзката с висшите сили и духовните източници на енергия. 521,2465 в Йерусалим и свързаните с него светове са представени 10 стандартни типа физически. Живот, характерен за архитектурните сфери на Небадон. А тъй като в Йерусалим няма органична еволюция, то няма и стълкновения между разни форми на живот, няма борба за съществуване, няма оцеляване на най-силния. Обратно, наблюдаваната тук творческа адаптация загатва за красотата, хармонията и съвършенството на вечните светове на Централната Божествена Вселена. И в цялото това творческо съвършенство се наблюдава най-поразителното смесване на физически и емурантийни форми на живот, изкусно противопоставени от небесните творци и техните приятели. 521,3462 Йерусалим действително позволява да се предкусят райското блаженство и великолепие. Но никакво описание няма да ви даде адекватна представа за тези възхитителни архитектурни светове. Тук няма почти нищо, което да има поне някакъв аналог във вашия свят, но и тогава, когато съпоставянето е възможно, йерусалимската действителност дотолкова превъзхожда действителността на Урантия, че сравнението става почти гротескно. Докато вие наистина не се окажете в Йерусалим, едва ли ще можете да получите истинска представа за тези божествени светове, но не в чак толкова далечно бъдеще вашият предстоящ опит в столицата на системата ще се сравнява с бъдещото ви пристигане в още по-отдалечените подготвителни сфери на Вселената, свръхвселената и Хавуна. 521,446
2.7. Производственият или лабораторният сектор на Йерусалим представлява обширна област, която урантийци едва ли биха познали поради липса на димещи комини, при все това за тези специални светове е характерна сложна материална система, отличаваща се със съвършенство на механичните методи и физическите постижения, което би могло да потресе и даже да предизвика трепет и в най-опитните от вашите химици и изобретатели. Замислете се над това, че този първи свят, в който се спират устремилите се към рая същества, е значително по-материален, отколкото духовен. В продължение на цялото ви пребиваване в Йерусалим и неговите преходни светове, вие сте много поблизо до вашия материален земен живот, отколкото до подалечното, посъвършено духовно съществуване. 521,5462,8 планината Серафим, достигаща на височина почти 4500 метра, е най-високата точка на Йерусалим и място за изпращане на всички транспортни серафими. Многобройни механични приспособления се използват за осигуряване на началната енергия, необходима за преодоляването на планетарната гравитация и съпротивлението на въздуха. Стартовете на серафическия транспорт се извършват на всеки 3 секунди урантийско време в светлата част на денонощието, продължавайки понякога до късна нощ. Транспортните серафими стартират със скорост около 25 стандартни мили в секунда урантийско време и развиват стандартна скорост едва след като се отдалечат над 2000 мили от Йерусалим. 521,6462,9 транспортът пристига на кристалното поле, така нареченото стъклено море. Около тази област са разположени приемните станции за различните категории същества, пресичащи пространството с помощта на серафическия транспорт. Редом с полярната приемна станция за стажанти посетители, вие можете да се качите в бисерната обсерватория и да видите изполинската релефна карта на цялата централна планета. 3. Транслационната служба на Йерусалим. 522,1463,1 пространствените съобщения на свръхселената и системата Райхавуна се приемат в Йерусалим чрез Селвинтон с използването на полярния кристал Стъкленото море. Освен средствата за приемане на постъпващи отвъд пределите на Небадон съобщения, съществуват три различни групи приемащи станции. Тези отделни, имащи три кръгова форма групи станции, са настроени на приемането на съобщения от локалните светове, централния свят на съзвездието и столицата на локалната вселена. Всички тези съобщения автоматически се възпроизвеждат в режим, достъпен за всички типове същества, присъстващи в централния амфитеатър. От всички занятия на възходящия смъртен в Йерусалим нито едно не е по-увлекателно и завладяващо, отколкото прослушването на нескончаемия поток съобщения, постъпващи от пространството на Вселената. 522,2463,2 Транслационната станция на Йерусалим е обкръжена от огромен амфитеатър, построен от искрящи материали, голяма част от които са неизвестни на Урантия. Този амфитеатър помества над 5 милиарда същества материални и емурантийни, а също безбройно множество духовни личности. Любимото развлечение на целия Йерусалим е да си прекарва свободното време на транслационната станция, където може да узнае за делата и състоянието на Вселената. Това е единствената планетарна дейност, която не се преустановява в период на по-слаба осветеност. 522,3463,3 селвингтонските съобщения непрекъснато постъпват в този амфитеатър. В съседство, минимум веднъж на ден, се приемат посланията на Всевишните бащи на съзвездията. Редовните и специални съобщения на Уверса се ретранслират от Селвингтон, а за приемането на послания от рая всички обитатели на Йерусалим се събират около Стъкленото море, при което към транслацията на пространствени съобщения от рая уверските събратя прибавят и явлението отражение, в резултат на което всичко чуто става видимо. Така съхранилите се смъртни, продължаващи своето неизвестно и вечно пътешествие към центъра, получават възможност периодически да предкусват предстоящата му красота и великолепие. 522,44634 предаващата станция на Йерусалим е разположена на противоположния полюс на сферата. Всички пространствени съобщения в индивидуалните светове се предават от столиците на системите, с изключение на посланията на Михаил, които понякога постъпват непосредствено до мястото си на назначение по кръга на архангелите. 4. Жилища и административни зони. 522,5464,1 значителна площ на Йерусалим е отделена за жилищни зони, а други области на системната столица са отделени за изпълнение на необходимите административни функции, включително наблюдение над състоянието на делата в 619 обитаеми сфери, 56 светове за преходна култура и самата столица на системата. В Йерусалим и Небадон тези зони са организирани последния начин. 522,6464,21 кръгове, жилищни зони за другопланетни същества. 522,7464,32 квадрати, изпълнително административни зони на системата. 522,8464,43
правоъгълници, зони за срещи на низши местни категории същества. 522,946454. Триъгълници, локални или Йерусалимски административни зони. 522,10464. Такава организация на системната дейност по кръгове, квадрати, правоъгълници и триъгълници е обща за всички системни столици на Невадон. В друга вселена могат да преобладават съвършено други решения. Тези въпроси се определят от различните планове на синовете създатели. 523,1464. Нашият разказ за жилищата и административните области не засяга обширните, прекрасни владения на материалните Божии синове, постоянни жители на Йерусалим. Не споменаваме и за многобройните други възхитителни категории, духовни и близки до духовните създания. Например, Йерусалим използва ефективната помощ на спирунгите, предназначени за функционирането на ниво система. Тези същества са посветени на духовната опека на свръхматериалните обитатели и посетители. Тази удивителна група разумни и прекрасни същества съставляват преходни служители на висшите емурунтийни създания и емурунтийни помощници същества, които се трудят за съхранение и поддръжка на всички емурунтийни творения. Те играят в Йерусалим такава роля, каквато промеждутъчните създания изпълняват на Урантия ролята на помощници, действащи между материалните и духовни нива. 523,2464. Столиците на системите са уникални в този смисъл, че са единствените светове, където практически в съвършенство са представени всичките три фази на вселенско съществуване – материална, емурунтийна и духовна. Каквато и личност да сте, материална, емурунтийна или духовна, в Йерусалим вие ще се чувствате като у дома си, това важи и за комбинираните същества, такива като промеждутъчните създания и материалните синове. 523,3469. В Йерусалим има великолепни строежи както от материален, така и от емурунтиен тип, при което украсяването на чисто духовните зони се отличават с не по-малка изисканост и съвършенство. О, ако само можех да намеря думи, за да опиша емурунтийните аналози на възхитителните материални атрибути на Йерусалим. Ако само можех да продължа описанието на възвишеното великолепие и изисканото духовно съвършенство на този столичен свят. Но даже в най-богатото си въображение вие не можете да си представите нищо, което макар и смътно да напомня това възвишено великолепие и изискана обстановка. А Йерусалим е само първата крачка по пътя към небесното съвършенство на красотата на рая. 5. Йерусалимските кръгове. 523,4465. Едно жилищните зони, отделени за основните групи вселенски живот, се наричат Йерусалимски кръгове. В настоящите повествувания се споменават 7 групи кръгове. 523,5465.2.1. Кръговете на Божиите синове. 523,6465.3.2. Кръговете на ангелите и висшите духове. 523,7465.4.3. Кръговете на вселенските помощници, включително синовете, тринитизирани от създания, които не са прибавени към троичните синове учители. 523,8465.5.4. Кръговете на главните физически регулатори. 523,9465.6.5. Кръговете на получилите назначения възходящи смъртни, включително промеждутъчните създания. 523,10465.7.6. Кръговете на доброволческите колонии. 523,11465.8.7. Кръговете на корпуса за завършили. 523,12465.9. Всеки от тези жилищни ансамбли се състои от 7 последователно възвисяващи се концентрични кръга. Всичките са създадени по един и същи начин, но се отличават по своите размери и са изработени от различни материали. Всичките са заобиколени с широки ограждения, които възвисявайки се образуват обширни места за разходка, затварящи всяка група от 7 концентрични кръга. 524,1465101. Кръгове на Божиите синове. Макар Божиите синове да имат своя планета един от световете за преходна култура, те също така заемат тези обширни владения в Йерусалим. В своя свят на преходна култура възходящите смъртни свободно общуват с всички категории божествено синовство. Тук вие лично ще можете да се запознаете с тези синове и да ги заобичате, но социалната страна на техния живот в основни черти е ограничена от специалния свят и неговите спътници. Но тук, в Йерусалимските кръгове, тези разнообразни категории синовство могат да се видят по време на работа. А благодарение на изключително широкия диапазон на емурунтийното си зрение, вие ще можете да се разхождате по местата за разходка на синовете и да наблюдавате увлекателните занимания на техните многобройни категории.
524,246511 тези 7 принадлежащи на синовете концентрични кръга с различна височина са устроени така, че според отдалечаването от центъра и увеличаването на техните размери всеки последващ кръг се възвисява над пречния, обкръжен от стена с места за разходка, открити за всички желаещи. Тези стени са изпълнени от кристални блещукащи полускъпоценни камъни и са построени така, че да се възвисяват над цялата съответстваща жилищна зона. Направените във всяка от стените многобройни врати от 50 до 150 хиляди се състоят от цели бисерни кристали. 524,346512 първият кръг във владенията на синовете заемат синовете арбитри и техният персонал. В този кръг са съсредоточени всички планове и непосредствена дейност, засягаща посвещенческото и арбитражно служене на тези синове. Освен това, чрез този център авоналовците на системата поддържат връзка с Вселената. 524,446512 вторият кръг е зает от троични синове учители. В тази свещена сфера дайналовците, заедно със своите партньори, провеждат подготовката на новопристигналите първични синове учители. И в цялата си работа те се ползват от компетентната помощ на групи същества, равни по своето положение на ярките вечерни звезди. Синовете, тринитизирани от създания, заемат един от секторите на този кръг на дайналовците. Троичните синове учители са най-близо от всички до положението на лични представители на всеобщия баща в локалната система. Във всеки случай те са същества с троичен происход. Този втори кръг представлява необикновен интерес за всички обитатели на Ярусем. 524,546514 третият кръг е посветен на Мелхиседек. Тук именно обитават ръководителите на системата от тази категория, наблюдаващи почти безкрайната дейност на тези многостранни синове. Започвайки от първия обителски свят и продължавайки по-нататък, по целия Ярусемски път на възходящите смъртни, Мелхиседек са техни бащи благодетели и неизменни наставници. Няма да е грешка да се каже, че ако не се смята нескончаемата дейност на материалните синове и дъщери, Мелхиседек оказват преобладаващо влияние в Ярусем. 524,646515 четвъртият кръг е обител на Ворондадек и всички останали категории посещаващи и наблюдаващи синове, за които не са предвидени други функции. Инспектирайки локалната система, всевишните бащи на съзвездията се заселват в този кръг. Възпитателите по мъдрост, божествените съветници и всеобщите цензури спират в този кръг, когато посещават системата поради служебни задължения. 524,746516-5-1-6-5-ят кръг е обител на Ланунандек, категория синове, към която се отнасят властелините на системи и планетарните принцове. В пределите на този кръг трите групи се смесват в една. В този кръг се намират резервите на системата, а в центъра на групите правителствени строежи, на административния хълм, се намира храмът на властелина на системата. 524,846516-5-1-7-6-ят кръг е мястото за спиране на носителите на живота на системата. Тук се събират всички категории от тези синове и от тук се отправят за изпълнение на своите задачи в световете. 524,946517 кръг служи като място за срещи на възходящите синове на тези смъртни, които изпълняват задачи и могат временно да действат в столицата на системата заедно със своите серафически партньори. Всички бивши смъртни са статут, по-висок от жители на Ярусем и по нисък от статута на завършили, се отнасят към групата, за център на която служи този кръг. 525,146519 тези кръгови структури на синовете заемат гигантска област и още преди 1900 години в нейния център е имало огромно открито пространство. Сега този централен регион е заето от мемориала на Михаил, от времето на завършване на мемориала са изминали около 500 години. Преди 495 години, при освещаването на този храм, когато Михаил е присъствал тук лично, целият Ярусем и слушал проникновения разказ за посвещението на сина владетел на Урантия, най-скромния от световете на Сатания. Сега мемориалът на Михаил е център на цялата дейност, отнасяща се към администрацията на системата, претърпяла изменения след посвещението на Михаил, включително и голяма част от селвинтонските мероприятия, пренесени тук сравнително неотдавна. Персоналът на мемориала наброява повече от 1 милион личности. 525,246522 кръгове на ангелите. Както и жилищната област на синовете, кръгът на ангелите се състои от 7 концентрични и повдигащи се на все по-голяма височина кръгове, при което всеки следващ кръг се извисява над предишния. 525,346521 първия кръг на ангелите заемат висшите личности на безкрайния дух, които могат да се разполагат в столичния свят, към него се отнасят единичните посланици и техните партньори.
Вторият кръг е посветен на воинството на посланиците, юридическите съветници, спътници, инспектори и регистратори, от време на време изпълняващи своята функция в Йерусалим. Третият кръг е във владение на попечителски духове от висшите категории и групи. 525,4465-22 четвъртият кръг е определен за управляващите серафими, при което серафимите, служещи в такава локална система като Сатания, представляват безбройно воинство на ангели. Петия кръг заемат планетарните серафими, а шестият е местопребиваване на преходните попечители. В седмия кръг живеят някои неразкрити категории серафими. Регистраторите на всички тези ангелски групи не остават заедно със своите събратя, а се разполагат в Йерусалимския храм за информация. В този триединен архив цялата информация се пази в три екземпляра. Столиците на системите архивите винаги съществуват в материална, емурантийна и духовна форма. 525,5465-23 около тези седем кръга е разположена панорамната експозиция на Йерусалим. Окръжността на която съставлява 5000 стандартни мили. Тя е посветена на демонстрация на прогресиращото състояние на обитаемите светове на Сатания и постоянно се обновява, за да може точно да отразява съвременното състояние на индивидуалните планети. Аз не се съмнявам в това, че тази огромна променада, извисяваща се над кръговете на ангелите, първа ще привлече вашето внимание, когато ви бъдат разрешени продължителни периоди на достъп по време на вашите първи посещения в Йерусалим. 525,6465-24 тези експонати се намират във владение на местните на Йерусалим, на които им помагат възходящите създания от различни светове на Сатания, които спират в Йерусалим на път за Едемия. Планетарните условия и прогрес на този или друг свят се изобразяват по много начини, някои от които са ви познати, но основно се използват методи, неизвестни на Урантия. Тези експонати заемат външния край на тази огромна стена. Останалата част от променадата е почти изцяло свободна и изобилно и великолепно украсена. 525,7465253 Кръговете на вселенските помощници включват резиденцията на вечерните звезди, заемаща огромното централно пространство. Тук се намира системната резиденция Галантия, помощникът на главата на тази могъща група свръхангели, първата от възходящите вечерни звезди, снабдена със съответните пълномощия. Това е един от най-величествените административни сектори на Йерусалим, макар че се отнася към по-късните строежи. С диаметър 50 мили, резиденцията Галантия представлява абсолютно прозрачен монолитен кристал. На такива материално-емурантийни кристали се възхищават еднакво и емурантийните, и материалните същества. Притежавайки свръхличностни качества, създадените вечерни звезди оказват влияние на целия Йерусалим. Откакто много видове от техните дейности са били перенесени тук от Селвингтон, целият този свят се е изпълнил с духовност. 526,1465264 Кръгове на главните физически регулатори. Различните категории главни физически регулатори се разполагат концентрично около огромния храм за енергия, който се възглавява от управляващия енергията на системата съвместно с главата на управляващите емурантийната енергия. Храмът за енергия е един от двата сектора на Йерусалим, затворени за възходящи смъртни и промеждутъчни създания, вторият е секторът за дематериализация в зоната на материалните синове, представляващ ред лаборатории, в които транспортните серафими преобразуват материалните същества в състоянието, съответстващо на емурантийния тип съществуване. 526,2465275 Кръгове на възходящите смъртни. Централната област на тези кръгове се заема от група от 619 планетарни мемориала, представляващи обитаемите светове на системата й. Периодически претърпяващи съществени изменения. Смъртните на всеки свят притежават изключителното право да се договарят за периодически изменения или допълнения в своите планетарни мемориали. Ето и сега в изобразяващите Урантия структури се правят многобройни изменения. Централната част на тези 619 храма е заета от действащия модел на Едемия с нейните многобройни светове за възходяща култура. Този модел е 40 мили в диаметър и е действително възпроизвеждане на едемическата система, вярна с оригинала до най-малките подробности. 526,3465528 на възходящите създания им харесват техните йерусалимски служби и те с удоволствие наблюдават живота на другите групи. Всичко, което става в тези различни кръгове, е открито за безпрепятствено наблюдение на целия Йерусалим. 526,4465529 в такъв свят съществуват три вида дейности – работа, самоусъвършенстване и почивка. Иначе казано, това са служене, учене и отдих. Към смесените видове дейности се отнасят общуването, груповите развлечения и божественото поклонение.
Общуването с разнообразни групи личности, съществено отличаващи се от представителите на тази или онази категория, има огромно възпитателно значение. 526,546,5306. Кръгове на доброволческите колонии. Украшението на седемте кръга на доброволческите колонии са три грамадни строежа, огромната астрономическа обсерватория на Иерусалим, гигантската художествена галерия на Сатания и Исполинската зала, където се събират управляващите реверсията място за емурантийни занятия, посветени на отдив и възстановяване на силите. 526,646,5,31 небесните творци управляват спорнагите и създават множество оригинални украшения и монументални мемориали, с които изобилства всяко място за масови събрания. От несравнимите строежи на този чудесен свят творческите ателиета са едни от най-големите и най-красивите. Обширни и прекрасни резиденции имат в разпореждане и останалите доброволчески колонии. Много от тези постройки са изцяло изпълнени от кристални полускъпоценни камъни. Всички архитектурни светове изобилстват с кристали и с така наречените скъпоценни метали. 527,146,5327. Кръгове на завършилите. Уникалната постройка в централната част на тези кръгове представлява празен храм. Такива храмове съществуват в столичните светове на всяка система по цялата Небадон. Това величествено Йерусалимско здание е запечатано с печата на Михаил, на който са написани думите, непосветен до седмия стадий на духа, до вечното назначение. Този печат е поставен на обгърнатия стайна храм от Гавриил. И никой освен Михаил не може и няма право да счупи печата на владичество, сложен от ярката утринна звезда. Ще дойде време, когато ще видите този беззвучен храм, макар да не можете да проникнете в неговата тайна. 527,246,533 други Йерусалимски кръгове. Освен тези жилищни кръгове в Йерусалим има и многобройни други лични обители. 6 квадрати – административно-управленчески зони. 527,3466,1 административно-управленческите структури на системата са разположени в 1000 на брой грамадни ведомствени квадрата. Всяка административна единица е разделена на 100 подотдела по 10 подгрупи във всеки. Тези 1000 квадрата са групирани в 10 големи групи, съставляващи 10 административни отдела. 527,446621. Поддържане на физическото състояние и усъвършенстване на материалната сфера, областите на физическата сила и енергия. 527,546632. Арбитраж, етика и административно съдопроизводство. 527,646664. 3. Планетарни и локални проблеми. 527,746654. Проблеми на съзвездията и Вселената. 527,846665. Образование и друга подобна дейност на Мелхиседек. 527,946676. Планетарен и физически прогрес, научни сфери на дейност на Сатания. 527,104,6,6,8,7. Емурантийни проблеми. 527,114,6,6,9,8. Чисто духовни дейности и етика. 527,124,6,6,1,0,9. Помощ за възходящи създания. 527,13,46,6,1,1,10. Философия на голямата Вселена. 527,14,46,6,1,2. Благодарение на прозрачността на тези постройки, даже стажантите могат да наблюдават всяка извършвана в системата дейност. 7. Правоъгълници, спорнаги. 527,15,46,7,1000 правоъгълника на Йерусалим са определени за понисшите представители на местния живот на столичната планета, а в техния център се намира огромната кръгла резиденция на спорнагите. 527,16,46,7,2 в Йерусалим вие ще бъдете поразени от постиженията на чудесните спорнаги в селското стопанство. Култивирането на земята преследва тук основно естетически и декоративни цели. Спорнагите са декоратори и градинари специалисти на столичните светове и в боравенето със свободното пространство на Йерусалим те демонстрират както оригиналност, така и художествен вкус. За обработката на земята те използват животни и многобройни механични приспособления. Спорнагите разумно и умело използват енергийните средства на своите владения и многобройните категории от своите помалки братя, животинските създания с по-ниска степен на развитие, много от които се намират под тяхно ръководство в тези специални светове.
Понастоящем тази категория животни основно се управлява от възходящите промеждутъчни създания от еволюционните сфери. 528,1467 спорнагите не биват снабдявани с настройчици. Те не притежават съхраняващи се души, но преживяват дълъг живот понякога до 40 или 50 хиляди стандартни години. Спорнагите са огромно множество и оказват физическа помощ на всички категории вселенски личности, които се нуждаят от материални услуги. 528,24674 макар че в спорнагите няма и не се появява душа, притежаваща потенциалната възможност за съхраняване, в тях се формира индивидуалност, която може да бъде реинкарнирана. Когато с течение на времето състоянието на физическите тела на тези уникални създания се влуши поради износване и стареене, техните създатели, съвместно с носителите на живот, изготвят нови тела, в които се населяват техните предишни обитатели. 528,3467 спорнагите са единствените създания във Вселената Небадон, които претърпяват този или какъвто и да е друг тип реинкарнация. Те реагират само на петте първи спомагателни духове на разума и са невъзприемчиви към духовете на поклонението и мъдростта. Но разумът, реагиращ на петте спомагателни духа, съответства на известна съвкупност или на шесто ниво реалност и именно този фактор определя емпиричната индивидуалност. 528,4467 опитвайки се да опиша тези полезни и необичайни създания, аз абсолютно нищо не мога да ги сравня, тъй като в еволюционните светове няма сходни с тях животни. Те не се отнасят към еволюционните създания, така както носителите на живот са ги създали в сегашния им вид и статут. Те са двуполови същества и се размножават, тъй като трябва да удовлетворят потребностите на растящото население. 528,5467 може би в моя опит да предам на урантийския разум поне някаква представа за същността на тези прекрасни и полезни създания ще бъде най-удачно, ако кажа, че те обединяват чертите на преден кон и ласкаво куче, а по съобразителност превъзхождат висшия тип шимпанзе. Освен това, ако се съди по физическите стандарти на Урантия, те са много красиви. Те са изключително признателни за вниманието, което им оказват пребиваващите в архитектурните светове материални и полуматериални същества. Те притежават зрение, позволяващо им да разпознават освен материалните същества, също и емурантийните създания, ангелите с ниши чинове, промеждутъчните създания и някои от нишите категории духовни личности. Те не разбират поклонението пред безкрайния, недостъпна им е и същността на вечния, но благодарение на привързаността към своите стопаните участват в духовните стремежи на своите светове. 528,64678 някои вярват, че в бъдещата вселенска епоха тези предани спорнаги ще напуснат животинското ниво на съществуване и ще застанат на заслужения еволюционен път на интелектуалното израстване и даже на духовните постижения. 8. Иерусалимските триъгълници. 528,7468 управлението на чисто локалните и рутинни проблеми на Иерусалим се осъществява от 100-те триъгълника. Тези образования са групирани около 10-те възхитителни постройки, където се разполага локалната администрация на Иерусалим. Триъгълниците са обкръжени от панорамно изображение на историята на столичния свят на системата. Понастоящем в тази кръгообразна летопис остава празно пространство, дълго над 2 стандартни мили. Този сектор ще бъде възстановен след възстановяването на Сатания в семейството на съзвездието. С декретите на Михаил са създадени всички условия за настъпването на това събитие, но съдът на извечно древните все още не е завършил производството, свързано с бунта на Луцифер. Сатания може би няма да може да бъде изцяло възстановена в братството на Нурлатядек, докато тук намират приют главните метежници и висшите създания, паднали от светлината в обитията на мрака. 529,1468, когато Сатания успее да се върне в луното на съзвездието, ще бъде разгледан въпросът за повторен прием на изолираните светове в 7-те обитаеми планети на системата, след което ще последва възстановяване на духовните връзки на сферите. Но даже ако Урантия би била възстановена в кръговете на системата, вас щеше да продължава да ви смущава фактът, че на цялата ваша система е наложена карантината над Нурлатядек, частично изолираща е от всички останали системи. 529,24683, но не е далеч този ден, когато ще завърши съдът над Луцифер и неговите съучастници и системата Сатания ще бъде възстановена в съзвездието на Нурлатядек, след което Урантия и другите изолирани сфери ще бъдат възстановени в кръговете на Сатания и ще могат отново да използват междупланетна връзка и междусистемно общуване. 529,34684 ще дойде краят на метежниците и метежите. Висшите управители са милосърдни и търпеливи, но съдът над умишлено подхранвано зло се осъществява повсеместно и необратимо. Отплатата за греха е смърт, вечно забвение.
529,46,85 и представено от Архангел на Небадон. Книгата Орантия. Документ 47. Седемте обителски свята. 530,1470, намирайки се на Орантия, синът създател е говорил за многото обители във Вселената на Отеца. В определен смисъл всичките 56 обкръжаващи Йерусалим светове са посветени изключително на преходната култура на възходящите смъртни, но седемте спътника на първия свят са поточно известни като обителските светове. 530,2472 преходен свят номер 1 е изцяло посветен на дейности, свързани с възхода, бидейки център, прикрепен към корпуса на завършилите на Сатания. Понастоящем този свят е резиденция на над 100 000 групи завършващи, всяка от които обединява 1000 прославени същества. 530,3473 когато една система се утвърждава в светлината и живота, когато обителските светове един след друг спират да служат като центрове за подготовка на смъртни, тук се разполагат всички нови завършващи, които се събират в тези старши и посъвършени системи. 530,4474-те обителски свята се намират във владение на емурунтийните наблюдатели и Мелхиседек. Във всеки свят действа временен управляващ, който се подчинява непосредствено на управителите на Йерусалим. Във всеки от обителските светове има център на уверските миротворци, в съседство с който се намира мястото, определено за срещи с локалните юридически съветници. Във всички тези светове има центрове на управляващите реверсията и небесните творци. Дейността на спирунгите започва от обителски свят номер 2 нататък, докато всичките 7, точно така, както и останалите планети за преходна култура и столичният свят, изобилстват със спорнаги от стандартен тип. Едно светът на завършилите. 530,5471 макар в преходен свят номер 1 да преживяват само завършили и някои групи спасени деца със своите опекуни. Тук има всичко необходимо за приемането на всички класове духовни същества, преходни смъртни и студенти-посетители. Спорнагите, действащи във всички тези светове, оказват гостоприемство на всички същества, които са способни да разпознаят. В тях има известна представа за завършилите, но не могат да ги видят. Изглежда, те възприемат завършилите приблизително точно така, както вие, във вашето сегашно физическо състояние, възприемате ангелите. 530,6472 макар че светът на завършилите представлява сфера с изискана физическа красота и необикновена емурунтийна подреденост, огромната духовна обител, заемаща централно място в дейността на завършилите, е недостъпна за невъоръженото материално или ранното емурунтийно зрение. Благодарение на преобразователите на енергия много от тези реалности от време на време стават видни за възходящите смъртни, например, при съборовете на учащите се на обителските светове в тази сфера за култура. 531,1473 в течение на целия си емурунтиен опит вие в известен смисъл ще усещате духовното присъствие на достигналите рая прославени събратя, но възможността периодически да ги виждате очи в очи в своите централни обители оказва изключително благодатно въздействие. Без странична помощ вие ще виждате завършилите, едва след като придобиете истинско духовно зрение. 531,2474 в първия обителски свят всички съхранили се създания трябва да преминат през родителската комисия на своите родни планети. Сегашната Орантийска комисия се състои от 12 неотдавна пристигнали родителски двойки, обладаващи смъртен опит от възпитанието на 3 или повече деца до пубертетна възраст. Членовете на комисията се сменят чрез ротация и като правило служат в течение на не повече от 10 години. Всички от тях, които не удовлетворяват изискванията на комисията по отношение на родителския опит, трябва да преминат допълнителна подготовка под формата на служене в домовете на материалните синове в Йерусалим или частично. В изпитателния приют в света на завършилите. 531,3475, но независимо от съответстващия опит на тези родители в обителския свят, чието деца. Растат в изпитателен приют, се предоставят изчерпателни възможности за сътрудничество с емурунтийните опекуни на такива деца по въпросите на тяхното възпитание и подготовка. Тези родители имат правото да посещават децата до 4 пъти в годината. Едно от най-трогателните и прекрасни впечатления в продължение на целия възходящ път е да се види как родителите в обителския свят прегръщат в обитията си своите материални потомци при редовните си странствания. Макар че един или двамата родители могат да напуснат обителския свят преди своето дете, доста често макар и за известно време, те се намират там едновременно. 531,4476 нито един възходящ смъртен не може да подмине опита от възпитаването на дете свое или чуждо, било то в материалните светове или по-късно, в света за завършили, или в Йерусалим.
Бащите трябва да преминат през този задължителен опит точно така, както и майките. В съвременните хора на Урантия битува достойната, за съжаление, и погрешна представа за това, че възпитанието на детето е основно работа на майката. Бащите са нужни на децата точно така, както и майките, и на бащите този родителски опит е нужен не по-малко, отколкото на майките. 2. Изпитателният приют. 531,547-21 училищата на Сатания по прием на младенци се намират в света за завършили първия от Йерусалимските сфери за преходна култура. Училищата за прием на младенци представляват организация, занимаваща се с възпитанието и подготовката на децата на времето, включително тези, които са умрели в еволюционните светове на пространството преди придобиване на индивидуален статут и регистрация във Вселената. В случай на съхраняване на живота от единия или двамата родители на детето, пазителите на съдбата назначават своя партньор херувим за попечител на неговата потенциална индивидуалност, натоварвайки го с отговорността за доставянето на тази неразвита душа лично на учителите на обителските светове в изпитателните приюти на емурантийните светове. 531,647-22 именно тези останали без партньор херувими като учители от обителските светове, действащи под ръководството на Мелхиседек, притежават толкова широки възможности за възпитанието и образованието на създанията, намиращи се на изпитателно попечителство на завършилите. Възсъздаването на тези младенци, деца на възходящи смъртни, винаги се осъществява с запазване на точното физическо състояние в момента на смъртта, с изключение на детеродната функция. Такова пробуждане става в момента на пристигането на родителите в първия обителски свят, след което на тези деца, в тяхното текущо състояние, се предоставят всички възможности за избиране на небесен път за осъществяване на този избор, който им е предстояло да направят в световете, където техният път е бил прекъснат от толкова преждевременна смърт. 532,147-23 в света на приютите изпитваните се делят на групи, притежаващи и непритежаващи настройчици, тъй като настройчиците проникват в тези материални деца точно така, както в световете на времето. Детето, намиращо се на такава възраст, когато все още няма настройчик, се възпитава в семейство, включващо 5 деца на възраст от 1 до около 5 години, т.е. до това време, когато приемат настройчик. 532,247-24 всички деца от еволюиращите светове, които притежават настройчици на съзнанието, но преди настъпването на смъртта си не са направили избор относно райския път, също преминават повторно възсъздаване в света за завършили на системата. Тук те получават такова възпитание в семействата на материалните синове и техните партньори, както и тези мълчугани, които са пристигнали без настройчици, но които ще получат таинствени наставници при достигане възрастта за нравствен избор. 532,347-25 всички имащи настройчици деца и подрастващи в света за завършилите също се възпитават в семейства по 5 човека, при което възрастта на децата варира от 6 до 14 години. Средно, това са деца на 6, 8, 10, 12 и 14 години. Във всяка възраст след 16, ако е направен окончателен избор, те се превеждат в първия обителски свят и започват възхода си към рая. Някои правят своя избор още преди тази възраст и се отправят в сферите за възход, но в обителските светове рядко се срещат деца под 16 години, ако възрастта се определя по урантийските стандарти. 532,447-26 серафимите хранители опекунстват над тези подрастващи в изпитателния приют на света са завършили точно така, както помагат и на смъртните на еволюционните планети, докато преданите спорна ги помагат за удовлетворяване на техните физически нужди. Така тези деца растат в преходния свят чак до това време, когато правят своя окончателен избор. 532,547-27 ако при завършване на материалния живот не е направен избор в полза на възхода или ако тези деца на времето еднозначно отхвърлят хавуна, то смъртта автоматически прекъсва техния изпитателен път. Такива случаи не се разглеждат от съд, никой не възкръсва след подобна повторна смърт. Те просто прекратяват съществуването си, сякаш никога не ги е имало. 532,647-28 но ако изберат пътя на райското съвършенство, тях незабавно ги подготвят за превода в първия обителски свят, където много от тях успяват да се присъединят отново към своите родители, стъпили на пътя за възход към хавуна. Преминавайки през хавуна и достигайки божествата, тези спасени души със смъртен происход стават постоянни възходящи жители на рая. Лишени от ценния и задължителен еволюционен опит в световете на своя смъртен происход, тези деца не се приемат в корпуса за завършили.